Амесо 27 глава от Евангелието според Свети Евангелист Матей. А когато се събна всички първосвещеници и старей народни, направиха съвещание против Исуса, за да го убият. И като го вързаха, отведоха го и предадоха на управителя Понтия Пилат. Тогава Юда, който го предаде, като видя, че той е осъден, разкая се и върна 30-те сребърници на първосвещениците и старейки, като каза: съгреших, че предадох невинна кръв. А те ми рекоха: що ние грижим, ти му мисли. И като захвърли сребърниците в храма, излезе и отиде да се обеси. Първосвещениците прибраха сребърниците и казаха: не бива да се турят в църковния ковчег, защото са цена на кръв. И като направиха съвещание, купиха с тях гранчаревата нива, за да погребват странниците. Затова и до днес тази нива се нарича кръвна нива. Тогава се сбъдна реченото чрез пророк Йеремия, който казва: и взеха 30-те сребърника цената на оценение, когато оцениха синовете Израиля. И дадоха ги за гранчаревата нива, както ми казва Господ. А Исус се изправи пред управителя и управителят го попита, рече: ти ли си юдейският цар? И Исус му отговори: ти казваш. И когато го обвиняваха първосвещениците и стареите, той нищо не отговаряше. Тогава му каза Пилат: не чуваш ли за колко работи свидетелстват против тебе? И не му отговори нито на една дума, тъй че управителят се чудеше твърде много. А на празника управителят имаше обичай да пуска на народа един затворник, когато биха поискани. Тогава от тях имаше един прочут затворник на име Варава. И тъй, когато бяха събрани, Пилат им рече: кого искате да ви пусна? Варава ли или Исуса, наричан Христос? Защото знаеше, че го бяха предали от завист. Между това, когато той седеше на съдийския престол, жена му прати да му кажат: не прави нищо на тоя праведник, защото днес насъне много пострадах за него. Но първосвещениците и стареите надумаха народа да изпроси Варава и Исуса да погуби. Тогава управителят ги попита: кого от двамата искате да ви пусна? Те отговориха: Варава. Пилат им каза: а какво да сторя с Исуса, наричан Христос? Казват му всички да бъде разпнат. Управителят рече: та какво зло е сторил? Но те още по-силно закрещяха и казваха да бъде разпнат. Пилат, като видя, че нищо не помага, а се усилва смутнята, взе водата, уми ръце пред народа и рече: невинен съм за кръвта на този праведник, вие му мислете. И целият народ отговори и рече: кръвта му нека бъде върху нас и върху чадата ни. Тогава и пусна Варава, а Исуса бичува и го предаде на разпятие. След това войниците, управители ви, взеха Исуса в преторията, събраха срещу него цяла чете войници и като го съблякоха, облякоха му бакренци, изплетоха венец от трънни, наложиха му го на главата и му дадоха в дясната ръка тръст. И като застанаха пред него на колене, присмиваха му се и думаха: радви се, цар юдейски. И след като го заплюха, взеха тръста и го биеха по главата. И след като му се наприсмяха, събляха му багреницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха на разпятие. И като излизаха, срещнаха един киренеец на име Симов,
не го накараха да носи кръста му до тук. Тъй като е доста голямо, това трябва да прави. Добре, Божи Сън. Сега не е разпет и петък, но ние знаете, че по заповед на Святия Дик разглеждаме Новия Завет наред, защото много църкви прескачат отделни пасажи, защото те не им харесват. И си правят учения, каквито на тех им изнася. И така Исус е арестуван, вързан и изправен при Понтия Пилата. Съдния ден еврейските първосвещеници и старейте ще получат по-жестоко осъждение, защото един езичник разбра, че Исус е невинен. И разбра, че те го предадоха от завист. Много често и ние без да си искаме може да направим някое предателство като Юда. Юда си мислеше, може би, че ще му дадат 30 сребърника, ще арестуват Исус, ще му хвърлят един бой и ще го пуснат. И така ще вземе 30 сребърника. Обаче се оказа, че не е така. Той разбра, че е предал невинен човек и е виновен за проливането на невинна кръв. И това е така наречената кръвнина, която следва в родовите и поколенията на хората, които казват, то Новия Завет няма значение. Има значение. Хвърли сребърниците и стареите знаеха, че такива пари не трябва да се внасят в храма, в църковната каса, храмовата каса. Има още две неща, които Моисей казва да не се внасят. Това е заплата за куче. Ако някой продаде куче, не може да се внесат тия пари в касата. И заплата за проститутки. Пилат се опитваше да го освободи по някакъв начин. Дори беше предупреден от жена му, че е сънувала сън, в който е предупредена, че ще пострада тя. Ще пострада и потомството им, ако Пилат го осъди. Той имаше власт да го пусне, имаше власт и да го осъди. Но какво направи? Оплаши се от народа. А старейшините и първосвещениците надумваха народа. Надумваха народа. Да вика разпни го. Затова светиите препоръчат християните да не тичат на митингите, защото там ще бъдете надумани. Да викате разпни го. Предния ден ще викате Осана, а след няколко дни ще почне да викате разпни го. А ние не знаем кой е за разпъване и кой е за пускане. Не ни е работа и не ни е място там на площадите на нас християни. Така казва свети Йоан Златоуст, защото там действа духа на този свят, който много бързо се променя. Нямаме работа и на стадионите, където хора, които наричат себе си българи, викат Долу Левски. Долу Левски. Може ли и българи да викат Долу Левски? Ууу, Долу Левски. Разбира се, те мислят, че става дума за футболни обор, но става дума и позорен е името на дякон Игнати. Исус каза, че Той е казал, че е юдейският цар и повече нищо не отговаряш. И тогава Пилат реши да използва този случай, че на всеки празник той ми обещал да пуска по някой разбойник, по някой престъпник, който е трябвало да бъде осъден на смърт,
но е пускал по един такъв, за да си покаже, че е милостив. И е решил, че може да използва този случай, за да пусне Исус. И е очаквал, че те ще кажат, да, е добре, айде, пусти го за празник. Но какво се оказва? Фарисеите, свещениците и старейшините народни надумаха народа да иска Варава. Един прочут по това време затворник, който за убийство е затворен и чака присъда. Но всичко това става, за да разбереме, че Исус умря и за разбойниците, и за затворниците, и за мен, и за вас. Защото ние трябваше да стоим там на позорния стълб, но Той застана там заради мен, заради моите грехове и заради вашите грехове. Надумаха народа да изпроси Варава. И тогава Той ги попита, какво да стора с Исус, наричан Христос, казват му всички да бъде разпнат. Сега евреите твърдат, че не са казали такова нещо, но аз вярвам, че са го казали. Те казват, това не е възможно, да сме искали нашите пра-пра-деди да са искали да бъде разпнат. Какво да правя с този праведник? Целият народ отговори речи, кръвта му нека бъде върху нас и върху чадата наши или чадата ни. И това нещо се изпълни 70-та година, 68-та година. Започва юдейската война, Веспасиан окупира Юдея, превзема няколко градове, но това време умира Нерон и той трябва да отиде в Рим, за да може да се избере нов император и войските, легионите, обявяват Веспасиан за император и той праща войната да бъде продължена от неговия син Тит. И знаем от юдейската война от историята, който може да си намери, юдейската война от Йосиф Флавий е добре да я прочете. Там са описани събитията, там е описано как Господ допуска, когато Йерусалим е обсаден, временно да се вдигне обсадата, за да се изпълни това, което той каза на апостолите, когато видите Йерусалим обсаден, всички да бягат от Йерусалим. Но народът не вярва на проповедите на апостолите и на думите на Исус и вместо да бяга от Йерусалим, целият народ от цяла Юдея влизат в Йерусалим, като считат, че там в Йерусалим са на сигурно място. И така в тая война загиват 1 100 000 души, някои твърдат, че са и 300 000, аз не спора, но явно са над 1 000 000 души. И тогава Йосиф Флавий твърди, че цялата гора, Йерусалим намира на едно било и около него всичко е гора. И цялата гора около Йерусалим била изсечена от римляните, за да правят кръстове. И са били разпаднати около 200 000 души. Всички от ние, които са казали кръвта му да бъде върху нас и върху чадата наши, се изпълнило това, което Исус каза, ние го четахме миналия път. Остави ножа, ножницата на апостол Петър, защото който се хваща за ножа, за меча, от меч ще погине. Който откарва в плен, сам в плен ще отиде. Който иска да бъде разпънат този онзи, самия ще бъде разпънат. И точно така се изпълни с тия, които са викали разпни го. И затова внимавайте какво правите, аз бех дете, когато ни караха да отидеме, аз не съм ходил, ни караха ученици, там не знам кой клас сме били, 8, 9 или 10, да отидеме пред Народното събрание и да викаме смърт на Трайчо Костов. Ние, децата, да викаме смърт. Смърт на Трайчо Костов.
Разбира се, Стройчо Костов си има вината, той пък е подписал или поискал смъртната присъда на Никола Петков и това нещата в живота се въртат. И това, с което осъди Никола Петков, също го осъдихи. И така, никога не участвайте и не давайте такъв съвет да бъде разпнат, да бъде убит. Когато са съдили Трайчо Костов, моя вуйчо е бил партиен секретар на завода за вагоностроителния. И са дошли там от Централния комитет на партията или от Градския комитет и са направено събрали смърт на Трайчо Костов, а той се изказал и е казал: абе, може да има някаква грешка, не е ли по-добре да бъде осъден на доживотен затвор, па може да се окаже, че е грешка. За тая дума веднага се го изсвърли от партията. И той си завинава на село и става дърводелец. След реабилитацията на Трайчо Костов, вие знаете, че сега има тец Трайчо Костов. Нали, обеси други по-същите го направиха тец Трайчо Костов. И когато ме агитираха мен да стана информатор, дойде един другар от Държавна сигурност. Аз обаче послужих с една хитрост. Вземах един речник, англо-български речник и през свободното време започнах да чета. Уж уча английски език. Идва партийния секретар. Петре, какво четеш, бе? И към уча английски език. Какво учиш английски език? Ами, защо? Ще напуска завода ли? Е, па викам, не съм се венчал за този завод, а точно тогава ме атакува. Е, къде мислиш да отидеш да работиш? Ами мисля да отида, викам, в Балкан Турист. Да науча английски, да стана един преводач там. И идва другара от Държавна сигурност. Ами, другар Велев, вие сте искали да работите в Балкан Турист. Ние ще ви помогнем. Но трябва да ни помагат. Аз ще идвам всеки четвъртък тук в стаята на профкомитета. Вие ще идвате тук и ще ми казвате какво коментират и говорят вашите работници. И аз без много да му мисля, казвам: о, сбъркали сте адреса, от мен доносник не става. Той се ядоса. Какво искаш да кажеш? Ако не искаш да ми забие нож в гърба и ти виждаш, няма ли да ми кажеш? О, тия долу, моите работници, аз имах около 80 или 100 души работници. Нито един нема нито пистолет, нито нож. И нема, аз ти гарантирам, че нито един от тях няма да ти забие ножа в гърба. Знаеш ли кой ти забие нож? Твоите другари. Какво искаш да кажеш? Ядоса си. Какво искаш да кажеш? Кажи един случай, когато в живота на партията имало такъв случай. О, те са много, викам, ама аз ти кажа само един. Кажи. Еми, викам Трайчо Костов. Нали го обесихте и после му правите паметници? И той към: марш от тук, отивай си там да си гледаш работа. Но ме разпита там и за нещо, някой му казал, нали, че моята бригада са цели и са говорили нещо срещу другара Лени. И аз знам какво беше, някой беше купил една книга Ленин, другар и човек. И тази книга, Ленин, другар и човек, там някой четеше бригадата, че Ленин получавал 600 рубли заплата, обаче главният четовител и касиера решили да му увеличат заплатата. Има увеличение на 800 рубли. И Ленин задраскал в ведомостта 800, написал си 600, си вземал 600. И сега работниците, викам, питат комунистите, като им увеличат заплатите, задраскват ли и следват ли примера на Ленин да взимат по-малки заплати? Абе, виж какво бе, то едно време, вика, времето е било такова лошо, вика, затова Ленин е дал такъв пример. Сега, вика, не мога да намерим и хора за директори, бе. Никой не иска да става директор. Викам, е, чак пък толкова, никой не иска да става директор. А за вола, викам, има 11 директори.
Тоа завод има ли нужда од 11 директор? Такав директ, не знам, 11 директор. Отивај да си гледаш работа. Отивам да си гледам работа. И ме среща партийници. Петре, кво правиш? Къде ходиш? Ами ходих, викам другара, към от Държавна сигурност, нещо да си поговорим с него. Е, какво? Еми какво? Каза ми, викам, че ти си му казал, че аз ще работя в това, Балкан Турист. А той е казал така. Това глупак, викам. Как ме е предал? Как ме е предал? Той не ми е казал, ама аз се понеже на него му казах, той ме пита, защо ще ходиш в Държавна. Защо ще ходиш? Аз се сетих, че той ме е казал. Това глупак, какво ме е предал? И така. Не можеме да се съгласиме да станеме информатори, ама ние, които са станали, е страшно. Страшно е. Никога не осъждам. Всичко това е политика сега на антихристите. Тия доносници и свещеници, тия диросници и пастири. Всичко това е политика, за да може народа да се разправя с доносници и с пастири, с не знам какви, да не си гледа Евангелието. Всеки ще застане пред Божия престол на съд. За себе си мога да кажа това, което каза дякон Стефан. Не им зачитай този грех. Защото са ме предавали. Майор Николов казва, омръзна ми да се разправям с тебе. Всеки ден идва тук и пишат долу си против. Един пише едно, другия пише обратно. Аз отдея знам къде е, какво е. Трябва да идваш тук и да ми казва кой си, какъв си, къде ходиш и така нататък. А, викам него да стане. Защо? Не искам аз да стана причина да пострада невинен човек. Невинна кръв да предам аз. Няма да стана. Добре бе, ние не искаме, вика, невинни хора да страдат. Добре, викам, като не искате невинни хора да страдат, може ли да ми кажете къде се намират братята Куличеви? Те ли, те се развиват трескава религионна пропаганда. Там им е мястото. Христо Куличев е в концлагер Ножарово, а Димитър Куличев в затвора в Кравиковци. Там им е мястото. И аз разбрах, че скълъпения процес срещу тия двама братя, че са краднали дървен материал, идете в Конгрешанската църква, вижте таван отгоре, вижте отстрани как е обкован. Всички тия материали са го правили Куличевите братя, товарили са материала, карали са в една кооперация да му правят там лутове или как се казват, за да може да се свързат. И са връщали материала обратно. Но за това нещо те ги вкаралаха в затвора, че били откраднали материалите и не знам какво направили. И така нататък. Но причината е, че развиват трескава религиозна пропаганда. И затова много хора си въобразяват, че ебе, какво съм сторил? Абе, голема работа. Еми, питаха ме държавата, сигурно. Подписах там, че ще информирам хората и като подписа, чуйте това, което Господ ми каза. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с Небесното царство. Всеки да се помири с брат си, всеки да прости на брат си. И след това виждам трима души на улица Ботьо Петков и на кръстовището и Ботевградско шосе, там на кръстовището. И той ми казва, първия предава християните в Държавна сигурност. Втория доброволния отряд, третия в партията. Предупреди ги, че нито песните, които ми пеят, нито молитвите, с които се молят, нито проповедите, които проповядват, ще им помогнат съдния ден. Защото наказанието за предателство е смърт. Предупреди ги. Отида при първа и му каза, така и така, вървехме по улицата, той отиваше на църква, да проповядва. Казах му това нещо, той каза, викаше ми Петио. Брат Петио, това не е точно така.
Така, как го разказвам, това не е така. Викам, аз не знам, аз казвам и си заминавам. Чист съм от кръвта ви. Отивам при втория, той се разтрепера като лист, но аз не си изпълних. Аз не си изпълних това, което Господ ми каза. Господ ми каза, ще отидеш на Бачо Киров. Ще застанеш там на балкон. И когато той се качи на вона, ще извикаш отгоре и ще кажеш, питам те в името на Отца си или Светия Дух, кому служиш? На Христос или на Антихриста? Той ще млъкне и няма да отговаря. Тогава ще кажеш, питам те в името на Отца си или Светия Дух, ако не отговориш, ще онемееш. Кому служиш, на Христос или на Антихриста? И аз отидах на Бачо Киров, качих се на балкона, застанах там точно до стената, точно къде ми се каза да стоя. И този човек го нямаше. И аз се стоя там и чакам. Викам, а това па може да не е от Бога. Може па да е от мене си. Но по едно време брат Зарев извика. Извика го на Бога. Там той се качи, аз станах и го погледнах. И той онемя там на амбона и стои, и мълчи, и църквата чака, и мълчи, и мълчи. И брат Зарев казва, аде бе брат, какво стана бе? Той вика, няма мисъл, и чезна ми мисълта. Ей сега беше моето време да го попитам, аз не го попитам. И той си слезна от амбона. И аз реших да го срещна там на вратата, да му говоря майка, да ми го излага пред църквата. По-човешки. Да. И като отидах към него, той се разтрепера. Е така, целият трепереш. Е така трепера като ли. И тогава брат Зарев дойде и вика, брат Петьо, абе той не е такъв човек. Викам, чакай, не съм казал една дума, какъв човек. Да. Той придоби така сила от това, че той го защити. Ти не бе, ти ли ще ми говориш бе? Ти си ходил при баптистите. И към чакай му да ти кажа, баптистите не ги бъркай тук. Нема какво да ми кажеш. Избутаха ме навънка и така не можах нищо да му кажа. Отивам при третия. Ти предаваш християните в партията. Нито песните, които пееш на Исус, нито молитвите, с които се молиш, нито проповедите, които проповедваш, ще ти помогне. Защото Бог казва, че наказанието за предателство е смърт. И този човек казва, брат Петре, вярвам, рекаме партията, аз съм поет, аз съм редактор, вика на едно писания там, не с писания, такива листовки, някакви се правят. Стенвестници. Стенвестници. Не, списания, ама които са такива, всеки месец излиза някаква информация. В Кривиков, старовоче. Бюлетин, да. Аз го работа, нали, станах член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Ще се сприятели с Петър Веле, ще ходиш с него, ще ходиш от тех, ще ходиш той къде ходи и той ходеше заедно с мен и говорихме за поезия и това. И ще ни доклад. Той казва, до тук съм, да си информатор, да си информация. Обещавам ти една дума, няма да кажа против. Ако ми извикат и искам информация за Петър Веле, ще ми кажа, идете си и съберете вие тази. И какво става? След един месец. Първият внезапно получи инфаркт и почина. Вторият внезапно, той от провинцията и той почина. Третият е жив и до днес. Той дойде на Болина Ливада, остана там. До хармонима. И казва, аз ли съм тоя, за който си писал. Ма аз не съм ви писал имената, нали писал съм и в некоя книга, не може би и заблудите. Дете е бил информатор на
Ма викам, ти си братко и затова си жив. Затова си жив, защото каза, до тук съм. И сега, други такива дякони от Бачо Киро, лесно ти е на теб. Като ни сложиха тук пищовите, викат, или ставай доносник, или те гръмва. Това е лъжа. Никой на никого не е слагал пищова тук. Викате, предлагат и мене са ми викали 4-5 пъти. Аз съм ви го казвал, нали? Подписваш, ставаш информатор, заминаваш за Англия, значи английски език. И учиш там богословие. Връщаш се оттам и ставаш председател на 50-тия съюз и на конгрешански. Или ставаш митрополит. Е това ви го казвам пред Бога. Майор Ромен Никол. Ми предлага един подпис. Викам, какво пише там? На тая молба. Молба, запомнете, не е на сила. Молба, това антихристът иска да отидем и при него с молба. Молба от Петър Иванов Велев до началника на Държавна сигурност, другар началник. Моля да ви приемете за вашата труд. Обещавам, че безпрекословно ще изпълнявам всички ваши заповеди и наредни. Подписваш и като тук и забирая за Англия, да учи богословие. Викам, няма да подпиша. Защо? Защото не искам да видим човек да пострада. Ама как не видим, бе? От тебе ще искаме само като дойде, вика чужденец в църквата, да каже, дойдоха чужденци. Ама викам, аз от дедо знам, мога ли да питам хората, ти чужденец? Ама те се познават по дрехите. Абе как по дрехите? Българи ходят по Европа и си купуват дрехи такива и те ще изгледат, че са предатели. Не съм съгласен. Само една седмица след този разговор, двама пастери заминаха за Англия да учат богословие и се върнаха един на страна председател на 50-тия съюз, а другия в конгрешанство. Само след една седмица заминаха. Единия царство небесно. Бог да го прости. Бог да го прости. Предадох невинна кръв. И тия хора са предавали невинна кръв. А знам какво стана с сестра ми, ще се побърка, когато е волника. Дава ти златен орден на труда. 20 години безупречна работа в Радио София. Не е закъсняла един ден. Безупречна работа. Работеше в програмния отдел. Доволни от нея. И след два дена, я уволняват и заповедават. Уволняват се по непригодност. А това се прави от дявол нарочно. Издигате и после те пусне и те удари. А защо е така? Защото и аз сме наивни християните колко си искате. Толкова сме глупави и наивни. Отиваме при този първия, за който ви говоря, и той ни пита, къде работите? И аз съм наивника. Еми аз работя в 6 септември, а сестра ми работи в Радио София. Право, брат Петър, право, значи ти в 6 септември. И го гледа така, ни гледа се ни очи и забавя отговора, защото сигурно иска да запомни. В памета ще запомни къде съм. И мен като ме мъртаха в 6 септември, сестра ми като я подгониха от Радио и изгониха и сега той човек спи спокойно и каза, ех, по-толко. Обаче после се не учихме. Или да я знаеш, ли? Да. Вода е на Бачо Киро, пастира слиза от Наволна, ама аз съм я предупредил. Е, нали, казваш къде работиш, къде живееш. До тука. Сестра, ти е сигурно чужбина и къде си? Не, брат, Петър Левец съм предпочетен така и... А къде живеете? И дома си живеем. А къде работиш? Еми се на едно и също място работи. И тъмън да я попита нещо от новите, ами извинайте, вие да не сте в следствения отдел. И той се завърте и си се качи на нова. Отивам в доктор Лонко. Там беха затворили църквата на Божия църква, и се събираха Божия църква в доктор Лонг в неделя сутрин. На Вола
беше брат Павел Игнат. Аз влизам в църквата и той отдава. Къде си бе, Божий човече? Брат Петър, къде ходиш бе? Радвам се да те видя тук между нас. Свърша службата. Идва една личност при мене, едно лице. Много учтиво, внимателно. Радвам се, брат Петър, много се радвам, че съм от нас, вас, държави. Ами, въпросът е същите. А вие къде живеете? Никъм дома си живеем. А къде работите? Еми, на едно и също място. А какво ме пита още нещо? А къде ходите на църква? Виж какво, дай да се разберем. За толкова много информация е необходима легитимация. Покажи се легитимация, къде работи. Така ли? Много страх. Те много те е страх. Не е страх. Не е страх. И той ядоса си и си замина. Така че, ако ви питат, защото сега продължава също. Да, идва и казвам, радвам се да ви видя, вие къде ходите ли търка? На болен ли? А, при Петър Вавич? Да. А женен ли сте? Да. А ви къде живеете? Еми, живея в София. А деца имате ли? Немам. Е, защо бе? Трябва да имате деца. Бе. И почна да ми пита. Баща ти, майка ти, той каза. Абе, стига си ме разпитвал. Стига си ме разпитвал, бе. Не спрехте ли вече с тия? Не стана ли вече нещо? Не дойде ли нещо ново, бе? Продължавате същите дороги. Абе, продължавате. Вие го знаете, че той не е много. Той е прекоректен. И се ядоса. Вика, станахме и си излезна. Продължават. Какво правят тия хора? Предават невинна кръв. Предават невинна кръв. Ние се молим и за Валентина. Панчо вижда вълни, вода, море, кръв, вода, кръв, вода. Баща е работил в държавна сигурност, подполковник. Началник на пеленгаторите, които послушват, са послушвали. Застрелят там на стената, пратят една стрелка, залепят я там, дома на генерала или на полковника и са на 500 метра от тях в една кола, пускат касетофона на времето, беше магнитофон и си записват разговора на генерала с жена му. Е, той е вършил тая работа, тая мръсна работа. Тая мръсна работа. И сега, дъщеря му, 5 месеци, ту се поправи, ту се подобри, ту седне, ту се изправи, ту пак се струпа. Трябва да се отрече. Трябва да вика. Почитам баща ми, че ми е баща, той ме е родил и майка ми, но се отричам от предателствата и ми от домци. И какви са тия хора? Еми, на същия дух, като на Юда Искариотски. Предадох невидна кръв. Вие помислете. След това, какво направи Пилат? Предаде го на войниците, а пък апостол Йод мисля казва и Пилат го бичува. И вие сте слушали обясненията, които брат Димитър Количев разказва какво са го бичували. Какво представлява това бичуване? Един камчик с много такива кожени, али, изплетен от волски жили или волска кожа и на тая кожа наредени, навързани парченца от чупени кости, на чупени кости или парченца от олово, за да бъде тежък. И с този камчик са го ударали, Исус е бил вързан за един стълб и просто тялото му се е разкъсвало там. По плащаницата са изброили около 90 удара. Значи, според Моисеевия закон, нямат право да го ударят повече от 49, 50 без 1. Но те са го били двой. А просто е бил разкъсан. Предаде го
И всичко това той изтърпя заради мен и заради вас и каза, той знаеше какво ще стане и затова, отче, ако е възможно да ми отмине тая чаша, но не го отмина тая чаша. Той каза да бъде не както аз искам, а както ти искаш. И така неговото тяло беше разкъсано. И отгоре на това войниците му облекоха багреница, която символизира царственост, червена. И после, след като го заплюха, биха го коленича, гавреха се пред него, биха го с една тръстика, сложиха му в ръцете като жезъл, гавреха се с него, накрая му облекоха неговите дрехи и го поведоха към Голгота, за да бъде разпърнат. И като излизаха, срещнаха един киренеец с име Симон, него накараха да носи кръста. Като бехме в Израел, в Йерусалим, малко по на изток от плачещата стена, има едно място, където е написано, нали? На това място си му киренейца взема кръста, да помогне да носи кръста на Исус. И тази екскурзоводката знаеше всичко. Тук така е направил, тук си имал, тук са губили войниците, тук това са правили, това са правили. И накрая казва, но това не е месията, това е вашия месия, ние ще имаме нов друг месия и си го чакаме и той ще дойде скоро в Йерусалим, при източната порта и така ще стане. И затова евреите дават луди пари, за да се погребават там в източната порта, защото там ще да дойде месията и те да възкръснат първи, нали, там милионерите, милиардерите да са първи. Това вярват горките. Но какво да правиш, ако Господ не ги привлече към себе си, няма да стане. От друга страна аз съм свидетел на Мони, Антония, които повярваха, те, дечата им, дъщерите им, зетовете им, и повярваха и приеха Господ Исус Христос. Свидетел съм и на сестрата на Йосиф, ние често споменаваме Йосиф и Царени, за съжаление Йосиф не приема. Жена му е българка, не приема. Но сестра му и майка му повяраха, приеха Господ Исус Христос. Повярваха, така че има. И сега има евреи, които вярват в Бога. Много хора се заблуждават и казват, евреите са виновни за всичко, евреите разпънаха Христос, евреите, евреите. Но забравят, че първите евреи са били християни. Тоест, първите християни са били евреи. Една на сестра православна в Света София се заговорихме, като излезахме от Света София там. Брат Петре, за всичко са виновни евреите. Масоните, евреите, за да страдат целият свят, са виновни евреите. Към ти християнка ли си? Да. Ами, почиташ ли Исус Христос? Е, как бе, аз съм християнка, какво ще ми задаваш такъв въпрос, бе? А майка му? На брат Петре, ти си подигра с мен. А апостолите? Еми разбира се, си ги почита. Но те са евреите. Къде работиш? Държавната библиотека. Библиотекарка си. Какво образование имаш? Висше. И не знае, че Исус Христос и апостолите и майка му и 3000 и първо повярвали 3000 на 50-ти и 5000 беха евреи. Нека евреи, или може да имало някакви прозелите. Това го забравяме. И са виновни евреите. И все някой на нас не е виновен. Евреите са ли виновни, масоните са ли виновни,
Бойко ни е било, не знам кой е било. През седмица до дойде една сестра. Абе, вика, не го защитава това Бойко. Ама вика, да какво да прави, да го обеси ми. Той ли ни е било? За всичко това е било. И Румен Радев, той е било. Или некои други да го фани ми и да кажа. А се разпане и България да се оправи. Нема да се оправи. Защо? Ама кой е било? Аз и ти, бе си. Е, как бе? Еми ти така. Аз и ти сме вино. Аз и ти, ако не си оправим живота и ако не се промениме, не се покаем и не престанеме, да вършиме гнусоти и да вършиме лъжи, измами и да се предаваме, има една бездна, за която имах един сън, че един ангел стои там на брега на бездната и каза: хвърля ли него и долу, оттам излизане няма. И затова какво да кажем и ние? Не осъждайте и не ставайте се участници на такива съди, когато съдят видни хора. Страшно. Един ден ме поканиха да се срещна с една жена, нейния син имал епилептични припадъци, всеки ден припадал. Срещнахме се с нея в права паметника св. Александър Невски, тя се представи. Попитах, какво работите? Аз съм казал адвокат. Можете ли от сега, пред Бога, тук в този храм, да обещаете, че никога няма да защитавате престъпници? Бандити, престъпници, няма да ги защитавате. Ще защитавате само невинни хора. Тя си казва: ха, а те невинните сиромаси ви. Аз вика, че умра от глад. И ще стигна до просешка тояга. Тогава се сетих, че Алеко Константинов не е защищавал престъпници. Той е защищавал само невинни. Само невинни сиромаси. И викам, искам да кажа, че стигнеш до Алеко. Еми да. А викам, да, ама за да отиде до Чикаго и назад, значи не е стигнал до просешка тояга. Ти ако защищаваш тия хора, Господ ще те благослови. Господ ще те благослови и ще и цари сина ти. Сина е на около 20 години, всеки ден припада. Тя помисли, помисли. Еми тогава няма да се молиме за сина ми, айде, довиждам. Майко, каква е тази майка? Каква е тази майка? На Бога ли? На Исус ли вярва? Не ли е? Исус се казва Мамон. Мамон. Това е положение. Защото Юда, защо предаде ли винаги? Заради Мамона. 30 сръба. А вижте какво направиха магиосниците в Ефес. Обратно. Книгите им струваха, аз съм и числавам, а сега не мога се, 60 или 90 хиляди сребърници. 60 хиляди сребърници, а той за 30. А тия книги ги изгориха на времето, книги не са били като сега по 10 лева и 30 лева и 50 лева. Особено пък такива, дето изкарват пари. Особено пък такива, особено такива. И ги изгориха. А сега ние срещаме хора, които са били окултисти, били са магиосници и не искат да се изгорят. Ръководство. Магиосническите книги, ръководство по бяла и черна магия, основи на окултизъма и е такива книги, им седат дома вкъщи, защото са били много ценни, много ценни. Гледам един, продава книги на Плиска, погледнах го и гледам Ванга и до нея, бяла и черна магия. Викам, може да ми дойдеш на гости? Викам, живее ли къде си, дадох му адреса и той вика, добре, ще дойде да поговорим. То тук не е удобно, той дойде. И аз почнах да му говоря. Знаеш ли къде пътуваш с тия книги? Бела и черна магия. Черната магия правят магии за смърт. Белата за любов. Но тази за любов е осквернява мъже, жени
и с това оскверняване да ги оплатават сексуални бесове. Задачата е сексуални бесове да ги бъдат, а след това се погнусат един от друг и се развеждат. И той дойде и казва, не мога, задължават ме, като взимам от комбината книги да продавам, нови книги ми карат и тия две книги трябва да ги продавам. А викам, сложи ги отдолу под масата, бе. Сложи ги под масата и кажи, никой не иска да ги купува. Добре, вика, ще те послушам. Обаче след известно време, аз не само го запознах там непълно с Томи или с някой го запознах и Томи ми каза, служил си ги двете там. И какво прави този човек? Трупа проклятие върху себе си и върху потомството. И така, Господ да ни опази от кръвни, да ни опази от смъртни грехове, за да не се случи като тия мири братя, за които Господ каза, че нищо не ме да им помогне. И това е голямата заблуда на много хора, че като е пастир и като проповядва, или аз като проговорил за това, вече мога да правя точинска. Не може. Господ казва, нито това да се говорил, нито да се моля, нито да си постил, нито да си станеш предател. Всичко изгаря. Всичко изгаря. Защото казва апостол Павел, от нас се изисква едно, да се окажем верни. Да се окажем верни. Малко преди да си замине Румяна, аз се сънувах облечена в синя дреха, светло-синя, дълга роба. Светло-синята роба е символ на вярност. На вярност. Тя е била вярна на това, което е вярвала. Малко е знаела, малко е вярвала, но е била вярна на това, което е вярвала. А второто видение, видение вече, второто видение вече видех в снежно бела дреха. И когато ми съобщи брат Георги, в мен имаше мир. Дойде мир. Но трябва да ви кажа, че когато Павлина Барковска, отидах при нея и казах, Господ, че те изцели втори път, ако обещаеш, че кръкът ти няма да стъпи в доктор Лонг при тия чародейки. И тя каза, ами принудена съм да обещая, а притисната съм. И в мен дойде мир и спокойствие. Обаче в това време влиза мъжа, и тя Ола го праща. Какво да обеща? Еми, Петър има откровение, че за да бъде и царена втори път. Трябва да... не може да обещаеш. Не можеш да обещаеш, как ще обещаеш ти, как ще иска да се срещне с тия сестри там. Той беше заместник директор на геоложки мини проучи. Заместник директор. Не може да обещаеш. Тя обещава по същия начин, както от Зарев, он е каза, се развика така, тя получи някаква дяволска сила и каза, няма да обеща. И в това в мене дойде една страшна мъка, не мога да си представя. Каква мъка ми изпълни за тази жена, тя ни е съседката, ние родини. Мъка, страшна мъка. И като каза, не мога да обещая, като почна да пиши, стана и лошо, извикаха бара за помощ, спря с човек. Те мисля, че на 12 или на 14 етаж да ми излъжа някъде живееха. И те я пренесоха на ръце през покрива в другия вход, за да може да отиде в Пирогов. И в 5 часа сутринта Пирогов си замина и не можа да се срещне с тия сестри. А тия сестри, аз имах видение, че се е заградили центъра на църквата и са в кръг около нея. А между тях и нея няколко дяволи я бият с камшици. И аз в съня питам, Господи, какви са тия дяволи? И тия нейни сестри се молят,
прибери си я, Господи, прибери си я, Господи, прибери си я, Господи. Внимавайте как се молим. Какво е това? Умъртви я, Господи. Абе да умре, все едно клетви. Клетви. Прибери си. Това е положението, за това да се пазиме, да не попаднем по същото осъждение. Много хора си играят с огън. Много хора. Много хора не могат да го изцеля, извършили предателство, не се е покаял. Има такива, отрекал се от мене, поклонил е Святия Дух. Затова пазете се, пазете се, може да ви се наложи да отидете на сватба, на погребение, на имен ден, на рожден ден. Пазете се от алкохола. Банка, събира се с невярващи хора, новороден, кръстен от Святия Дух, от Калисата на Църква. Много активни християни, жена на Калисата на Църква. Изведнъж се разболява от рак. Филип Сача беше дякон на Батя Шпиро, брат Петре, аз ще събира хора по банка, ще на банка живе. Да отидеме, да се молим. Но сутринта чувам, няма да бъда изцерен, защото в пияно състояние похули Святия Дух. И ще бъде виновен за вечно осъждение. Няма нито на тази земя, нито в този свят, нито в бъдещия няма да, бъде, да му бъде простен. Защото той знае, той е опитал. И в пияно състояние се е гаврил и похулил Святия Дух. И аз му казвам, няма да ходя в банка, защото няма да бъде изцелен. Само ще се разкарам. Ама моля ти си, брат Петър, аз съм това хората да съберат сега, те чакат там, моля ти се. И аз свикам, добре, айде ще се разхода до там. Тъпих веднага в колата, толкова лошо ми стана, че ще и да умра там. Вътре в колата. Ама лошо ми стана, ама гадно, ама лошо умирам. И се изхитрих пред Бога и викам, Господи, понеже е писано да изпитваме духовете, моля ти се, позволи ми сега да отида до банки и да видя дали това, което ми е казано, е истина. И ми остави. Дали? Това зло изчезне. Отивам, аз те събрали там, той седи на един стол. Обичаш ли да пиеш? Обичам. А да хулиш? Много. Брат Филипе, чуваш? Но брат Петър, бе, нали? Дай да се помолим, нали? Знаеш, че Бог е любов, бе, Бог е милостив, бе. Неговата милост е безкрайна, бе. Неговата милост е безкрайна. Ай, помоли си за него. И аз се помолих, казвам си, това е случай много пъти, посегнах към него, и тя е Господи, сила дай! И като го треснанех, пръсен и го пърли там пъгъл. Така го изпърли като ракета. Водете и се пана там. И народа е вик. Слава на Бога, Бог го изцели! Слава на Бога! И след два дена почина. Това, че го е пърлил и това, че е паднал некои, това не значи, че е изцелил. Е, тук си заблуждавате, бени и падат. Ей, слава на Бога, всички да ги изцели. Да. Ни един не изцели. Ни един. Е, никой, никой може да е бил изцелен. Но бягайте, в тия ефекти не са, не вършат Божията воля. Нема от ползата. Нема полза. Вие видяхте това увичане от банки, дето беше дошло. Как се тръжка по земята, по лицето, па после по гърб, по пища. Къща идва при мен и вика, тя е кръстена със Святия Дух. И това е бил право на Святия Дух. Това е обяснява. Ето хула на Святия. Може ли Святия Дух да я тръщне по очи и тя да рита там? След това стана и удра с песници майка си. Вика, може ли Святия Дух да я кара да пие майка си с песници? Ма не бе, брат, тя е кръстена. Кой е кръстена? Това не е, това е... Не е кръщение, това е аборт. Аз ви казвам, нито е новорождение, нито е кръщение. Това е аборт. Духовен аборт.
Не знам какво стана с това момиче от банки. Затова внимавайте, внимавайте, моля ви се, бъдете внимателни с тия кръстници, защото с нощи и она вече слушай този, говориш за кръщение Святия Дух, как се моли часове, да, може, съгласен съм, обаче внимавайте. Внимавайте на коя страна стоите, защото ако се опитаме да угаждаме и на Бога, и на дявола, както казва Бай Ганю, няма да стане, няма да може да стане. Исус казва, не може да служите на Бога, Господари. Господ да ни попази. Сега Данте Алигери казва, че имал откровение в ад, че Давид, това Пилат е в ада, и денем и нощем си мие ръцете в един леген и като ги дигне, пак тече кръв. Мие и тече кръв. Няма да може човек да си измие така. Аз съм чист от кръвта, ти измих си кръвта и го предаваш там да го разпадам. И да го разпадам. Долу към Арци има още един такъв... След като знае, че е праведник. Да, като знае, че е прав. Сега, след като Трайчо Костов го реабилитираха, нали, идват под София, другарите искат Войчо Мут, Георги Бечкаров, сигурно го знаете двете, Георги Бечкаров, там в една хубава къща, към Герена там, тръгва тая. И му каза, Георги Бечкаров, решихме, че го, ето, вие сте били прав, не е трябвало да го съда на смърт, трябвало е да го изготвя за двор. Моля ви се, върнете се, да ви се възстановят, нали, правата и така нататък. А той имаше двама синове, Петър и Цецо, и те отидат войници. И Цецо беше завършил машинно инженерство. И го пращат някакъв трудови към мен, не е нещо такова, но понеже той е много добър математик, дъщерята на командира на поделението била много слаба по математика и той го извикал да й помага. И наистина той започнал да й помага и той го назначил в, да, в управлението или в казармата, къде и един ден нещо си го е направил, някакъв, как се казва тия? Старшина. Като да разнася разни писма и така нататък. Да. Куриер. Един ден той си отваря там досието, поглежда си досието в това и пише вътре. Баща му е служител на чуждо разузнаване. Абе, тук при Банцика и при Штрайков, при дърветата, бе, какво разузнаване? И така пише ви към моите досиевства. Виждате ли какво са наплескали всички? А той е знаел една пословица, която е френска пословица. И е употребявал, кой беше това на англичаните? Той го казал, Алипия. Ако човек до 25 години не приеме тая комунистическа идея, такъв човек няма сърце. Такъв човек няма сърце. Братство, равенство и свобода. Обаче, ако след 45 години остане в тая партия, той няма акъл. Идват една група мъже, чистачи на партията и една жена с тях и казват, дай ми един списък на 20 души долу в Марци за трепане. Ах, за трепане ли? Е, до толкова няма, вика, 20 души тук в това село за трепане. Чакай да ме, другари, ти нали се, ходихме,
защита на трудещите се, работници и селени. Тия жители на Долна Калвация са земеделци, скотовъдци, трудещи се, какво трепане, какво ще ги трепане. А имало ли е горски, имам, а полски, имам, а стража, еми имам. Полица имам, имам, и тия са затрепани. Как са затрепани? Тия са пазили мигите на хората. Оня горски па е пазил гората. Това ли че ги трепани? Той човек, който стоя до края, имало една партизанка с тех и те, как казала, полицай, горски, полски, това е затрепан. Нема добър полицай. И сега да вземем да изтрепем всички полицаи. Особено сега. Аз вярвам, че тия двамата са устояли в истината, били са комунисти, нали? Той е написал една книга, Коля Хлебанов, една книга там, какво е било, как са ставали партизани, как са избегали някакви на 8 септември и на 9 са станали партизани. Бог да ги прости, едните и другите, но внимавайте много с тая политика. Ето, вижте, какво направиха израелтяни. Кръвта му да бъде върху нас и чедата наш. И сега евреите казват, това не е вярно, това не може ние да го казвам. Евреите не са го казвам. Е, да, да. Не са, ама резултата е страшен. Страшен. Да. Сега искам и това да ви кажа, нали? А, искаш ли да кажа? Да, една съпоставка точно заради този текст. Защото ние пък казваме да се поръсим с Божията кръв, нали? С Христовата кръв. Разликата. Много е важно. Е, разликата, да. Много е важно. Христовата кръв също ни очиства от всеки грах, за да бъдем стария човек, стария завет, за да бъде очистен от греха, трябваше да отиде и да заколи едно агне, един козел всяка година, или ако е сиромах, две кукурици, две гълъбчета и с тази кръв, нали, да бъде поръсен той. И едно агънце, с което да бъде намазан горния прах и двата спонци на вратата и той дом да бъде запазен. Агънца, който Господ заповяда. Исус Христос, Новия Завет, той е агънце. Вратата е нашата уста. И тя трябва от време на време да бъде, нали, помазвана с кръвта ни. Невидимо ние се поръсваме с кръвта на Исус, когато се молиме за прошка на греховете, Той ни поръсва и ни очиства от всеки грех. Но това е съвсем различно кръвта му да бъде върху главите ни. Нали? Това е съвсем различно. Сега и по този въпрос искам да ви кажа. Вчера ми се обади една сестра. Дени Хин бил казал, че може да си отслужите Господна вечера в домовете и то три пъти на ден. Сутрин, вечер, обед. И тази жена, която е, нали, тежко болна, мислям, когато си била неразположена, взимала ли си? Ами взимала съм, никой не ми е казал. Ами на четеш велики, той не пише и там не казва. О, не, никой не го казва, никой никъде не го казва. За се злени, фолия знаеш. Тя е попитала с техния свещеник, мога ли да се пречитам, когато съм неразположен. Абе, по-рано не можеш, обаче сега ти пречитам. Сега вече може. И тя още не ти въпрос разбрал. Добре, а блудството и прелюбодейството смъртни какво е? А той отговори. По-рано беха смъртни, но сега не са. Виждате какво става. Отстъпление. По-рано вика беха смъртни, сега вече не са. Сега не са. Искам и това да ви кажа. Можете да си снимите на Джон Остин. Али аз съм гледал там. Евангелизацията. Неговата съпруга и се върна в страх. Обаче неговия си. Първо Джон Остин миналата година е казал, че са. Това е записано. Аз го слушах, нали, на самото му предаване там. Той
казва, събрали са 3,5 милиона долара. Сега, тая година, трябва да събере 4 милиона. Ще съберем ли? Да. Може ли да имам амин и цялата църква? Амин! Тия хора се заклеха с това амин и ако не събера 4 милиона, горко е. Горко е. И той си забира. Джон Олсен почива. Сина му сега венчава обратно. Венчава обратни. И книгите на сина му седат в библиотеките на братите и сестрите християни. А той венчава обратно. Казвам го като информация. Да знаете, че много... Но не ги венчава Светия Дух. Моля? Но не ги венчава Светия Дух. Да. Човека ги венчава. Е. Един така въпрос може? Моля? Един въпрос. Кажи бе. Значи вчера нашия пастир от Методистката църква друго попита, но аз бях наблизо. Вика, защо проповядва жена в църквата? И той каза, от 250 години в нашите правила жени могат да проповядват в църквата. Трябва ли аз да напусна тази църква или трябва да я напускам само в момент, в който, проповядва жена? Хората трябва. Една много мила сестра, аз вярвам, че тя е в небето, Костадинка Панова, проповядваше доктор Лун. Тя водеше женските събрания. Обаче на тия женски събрания присъстваха и мъже. Златан Пенев, знаеш ли го Златан? Аз съм ходил, Петю, други. Петю редовно присъстваше на тях. Когато сестра Костадинка Панова си премина, аз се сънувам, поглечам с него бела дреха. Стои така, подигна се, отлетя в небето, там я поеха две католически монахини, защото фактически евангелските църкви излизат от католическите монахини, защото тя е била като монахиня, тя не се е женила, девица си. Обаче си страхно с един капалон, имаше е тук една лепенка на устата. Разбрахте ли ви какво значи? Да. Лепенка на устата. Много добра покори, обаче има слово Божие. Забранявам жена да получава църква. Край. Извън църквата в женските събрания може. Само женски. Но където има мъже, тя трябва мутни. И да предложи пастири. Петю пастир, Златан пастир. Те стоят и я слушат, тя проповядва. Отиваме в Исара. Пастира се еднал до вона на едно столче. Жена му тук помаха и проповядва. И там една сестра отишла при нея да я пита, да си изпада при нея и казала, абе аз имах един приятел, живеех си с него, обаче той ми заряза и се ожени за друга. Какво да правя? Каже, от тук. Абе аз не се притеснявам. Ти ако знаеш аз колко мъже съм. Това ми го казва сестра и една вона там. Ти ако знаеш колко мъже са сменила и ръкомаха там и проповядва, а той се свил в душията, сиди. Тя е оправна жена си? Не, не е редно. Не е редно. Ето казвам, губав писара, ако иска да ме съди. Да. Какво? Какво да правим? Ами, Васил, когато жена проповядва, аз ще станеш и си излеза. Аз знам. Трябва да, право трябва. От църквата да останат. Еми да останат само тия, които я одобряват. Не, не, става въпроса да си остана, когато проповядват мъже. Когато проповядват мъже, може да си останеш. Ако обаче това се проповядва от мъжете, като Бинка Йолова в едно интервю, пише, аз я питам, ти що проповядваш, като е забравено жените да проповядват? А тя казва. И цитирате, апостол Павел пише до Ефесяни, до Тимотей, до Тит и до Филипяни. На четири места пише, забранявам жена да получава църква. И ако някой има Святия Дух или е пророк, ще разбере, че това е заповед от Господ, не е от апостол.
А тя каза, апостол Павел е допуснал голяма грешка, като е забранил на жените да поправят църква. Ама тя обвинява кого? Апостол Павел? Не. И той казва, че това е заповед от Господ. Апостол Павел само го предава. Само го предава. Това е. Немаме нищо против сестрите. Те пък имат дарби да благовестват. Могат да контактуват с хората, да срещат някои сестри, да ги кажат, те не, то не е да ги кажат, вярваш ли Бога, да отиде в... Ето и са тая сестра, да ето вчера и два. Тя е такава, певица, сестра. Обаче е раздала мили договори, кара всички там. Певци, певици, тия режисьори по един милен договор. Пейте, правете, скачете, рипайте и вижте къде ще се надмерите, ако не се покаяте. Какво правите? Ами върши Божията работа. По-голема работа, отколко да се качи на доктор Локи да пропел. Много по-голема работа. Да. Защото ще занесе на тия хора да се замислят. Други въпроси. Значи имах едно видение за методистката църква, че покрива изчезна и втория етаж се срути. Аз това ти казвам за тия сестри. Тия сестри не само с павлината. Викат бабата на Светлана. Светлана съм ми описал там, ето и царена от глупост. И събират се там. Един кръж и почват да викат. Господи, прибери си Светлана, за да е натрупа много кръкове. Прибери си Светлана, а баба е викал, Господи да бъде воля, Господи да бъде воля. И ме среща и плача баба. Вика, ходихме в Методистката църква, да се молим за царева Светлана, а те всички да викат, прибери си. И ти какво? Еми аз виках да бъде воля. Кои бяха тия, бе? Тая. А знам, че една от тех, ето е предложила да се молят така, има син на 18 години. И може би Светлана беше на 17-18 години. И я срещам на пазара. Сестра, може да дойдам у вас. Защо? Ма така, да се молим. За кого да се молим? За сина ти, бе. И защо да се молим? И да си го пребере, Господ, викам, да не трупа грехове. Какво ще ли кажа? Искам ти си казала да прибере Господ Светлана, защото ще натрупа грехове, ако останеш да живее. Еми, то е така. Еми, добре де, айде да се молим за сина ти. Той за сина ти е така. И за сините. А за сина и знае как е, нали? Намрази ми от тогава, само сина на другата страна и не ме поздравя. Това е истина. Когато е за нашето дете, знаеме как. Когато е за човекто, Господ да си го прибере. Въпросът е, че при трима пастири, последните трима пастори от доктор Лонг проповядват и жени. И миналата година ръкоположиха жена на годишната година. Какво да ти кажа? Ако аз съм там, когато ръкополагат жени, ще им кажа, айде, чао. Утре ще почнат да ръкополагат и да венчават обратно. И до това ще стигна. А той го каза пастира. Методистката църква ще се разцепи на две, едните ще признаят гейовете и гей браковете, другите няма. Това го казва той. Еми всеки да се определя. Е ли това слово точно, както е, е ли изопачено Евангелие? Изопачите ли Евангелието? Остъпление. Да. Отклонение, отстъпление и това отклонение води до отклонение на духа на Антихрист. До там води. И затова бягайте и спасявайте се. Бягай, Лоте, за живота си. Амин. Сега, не мога също тия неща, които се казват дребни са, не знам какви са и са дребни. Сега има, извинявам се, ама трябва да го кажа, една, като не сега една книга излезала, истински православни християни или духовно поклонение. И аз чета вътре. Никой не може да ходатайства за друг човек,
освен Исус Христос пред Бог. А баща е болен и Чичо идва при мен и вика, брат Петър, да се молим за брат ми. Еми, човека трябва директно да се обръща към Бог Отец и да се моли на Бог Отец. А Чичо идва при мен и вика, моли се за брат ми. Еми, не може, според нейната теория, баща ти директно да се моли на Бог Отец. Не може. Никой. И други работи е наплъскала вътре, написала. Така че тия книги, как да ви кажа, ако издържите къщите си, мисля, че ще имате проблем. И други неща. Вътре има други неща, които да не се почита майката на Исус. Да. Ами ако Исус Христос се живава в моя дом, един месец, какво стане с моя дом? И се освети този дом. Се освети този дом. А, родила го и толкова. И как? И само толкова. Той Дерек Принт беше го казал и после отрекал от другите. Едно момиче го родил и толкова. И важно е не кой го е родил, а който слуша Словото му и го изпълнява. Е, тя не слушаше ли Словото? И тя не го ли изпълнява? Изпълняваше. Има две места в Библията, които ги прескачат евангелисти. И едното е Иоанна 5:26. Исус казва, който ми служи, Отец ми ще го почете. Има ли друг човек, който да е служил на Исус повече от майка? Друг има ли? Некой от вас тук. Отец ще го почете. Отец почита ли майката ли? Почита ли? Почита ли апостол? Почита ли? А ние? Ние сме по-големи от отец и нито майка му ще почитаме нито апостол. Ама чакай, ние ще ги почитаме, а няма да ги прославяме. Да, но 17 глава Йоанна казва, Отче, славата, която ти даде на мен, аз я давам на тях. Бог ни дава славата, ние не може да ги прославим. Кои са тия? Апостол Петър, апостол Павел. А вие кои сте? А вие кои сте, дето не искате да ги почитате? Кои сте вие? Ще почитаме, вика някой Георги Софийски. На кой той е Георги Софийски, бе, момиче? Георги Софийски умрял за името на Господ Исус Христос, изгорен на клада. Предлагат му да стане комендант на София, кмет на София. Само да приеме, че Аллах е велик и Мохамед е негов пророк и да си остане християн. И той да каже, Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. Не мога. Абе, нищо бе, само го направи формално. Не. И го докарват от Одрич специални такива богослови и от Цариград тогава, от Истанбул, които да му докажат, че и те верват в Исус Христос, че те почитат Мария, майката на Исус, че Исус го приемат за пророк. Но само да приемат и Мохамед. Да приеме и Мохамед. Той казва, не мога. Ако приема друг баща, ще обида баща ми. Исус е моя баща. Мохамед е мой баща. И тогава е ти пита, а може ли да ви добавиш? Да, ето богослови, надписали. Мойсей и пророците пророкували се за Исус Христос. Ма да, и Мойсей пророкува, и пророците пророкували. А за Мохамед пророкували. И те мълчат, защото не са пророкували. И тогава скачат и викат, той е езичник, нечестивец, похули пророка на кладата. На кладата и са го изгорели на кладата. И сега тия мили сестрички и казват, че кой е това, века си ти? Ба ти къде с кого си сравняваш? Втори път го горят и го затрупват с кучешки и всякакви други трупове, да не му се намерят косите, да изгори всичко заедно. Всичко изгаря, той е цял. Това е. А първият път си спомням, че го заливат с вода и го казват. Сега ще докараме от цялата империя лекар с мехлеби, с специални лекари, щети и цариби. Само си съгласи. Не се съгласява. И го изгарят. Ей сега.
И кой вика това Георги Софийски? И как се го почитаме него? Почитаме го и така до земята му се кланя на свети Георги Софийски. Ама пише там да се поклони само на Господ. Да, на Господ и на неговите деца. И на неговите деца. Това са Божи и чудеса. А апостол Иоанн като падна пред ангела и се поклони. Е да, ама ето Корнелий се поклони на апостол Петър, а той каза не мен, а на Бога се поклони. Ама каза ли му, че Корнелий извърши смъртен грях, като му се е поклонил? Али аз не ви казвам, трябва да се покланя цонка, цонка да се покланя на мене, нали? Но това са хора, които са устояли във вярата. И те са живи. И Бога, те са живи. Кажете, това е големо отстъпление на евангелския свят от непочитането на Майката Божия, на Света Богородица, не смея да я нареча Света Богородица. Тя вика не е Богородица, тя вика родила Исус, родила е и Христос. Но не е Божия майка, а Исус Христос какъв е? Исус Христос какъв е? Равен на Бога. И Бог, второто лице на Божеството. И на... Ама тя не е и царица, а Исус цар ли? И цар. А майката на царя как се казва? Майката на царя, на императора там, Николай II ли, или не, кой да е на царя, как се казва? И царица. Тя е царица, майката на. И жена му е царица и майката е царица. Така е. И защо ги боли толкова? Съкъм да не наречем, да не почитаме Исус Христовата майка. От гордост. От гордост. Да, ние сме като нея. А аз познавам такива жена 50-та църква, които са в покаяно състояние. И те казаха преди много години, преди, тя е една от нас. Ние сме като нея. Викам точно, точно като вас. Точно като вас. Ето ви казвате, църквите да си търсите мъже, нали? Понеже ви знам какво правите. Не може да се сравняваме с тях. Не може. Сега много хора се обаждат. Тази сега пътувах и една сестра се обажда. Бог да я благослови, но казвам какъв е пример. Сестро, пътувам и сега карам и сини завой. Не мога да говоря с теб, да не си ти стоял. Стоял вика, а? Не си се обаждала. Сина ми стоял е психично болен. Не иска да яде нищо. Първо отказа песото, понеже тя е насистия. Ама, нали, бърчат колите я. Викам, сестро, не мога сега да се моля за сина ти. До вечера ще го предложа стоян да се моля. Не мога, пътувам, разбери ме. Ама, добре, добре, щом пътуваш, добре. Ама, брат Петре, а не може ли сега за мен да се помоля? Абе, не мога да се моля сега за тебе, покрай коли минават от тук, от там и аз ще се раз... Къде ще ми отида къла? И я изключи, да ми се сърви тази сестра, сина я стоя, извинявай, че ти помисли, че може и ти да си, защото той е. Не може, разберете ме. И затова си изключвам телефона, когато тръгна на път, изключвам и да ми е мирна глава. Да ми е мирна глава. Обичате ли религиозните хора? Нали, ти си написал чудесна книга за любовта, ама обичаш ли религиозни? Обичаш ли православни? Обичаш ли като? А ти вика си писал там за важно, аз съм писал това, което съм видял в очите. Това е било 62-а година. Отивам във Варна на там командировка. И съм на квартира в едно семейство. И сутрин става, отпирам прозореца и гледам навън. Точно срещу мене има католическа църква. Хората вървеха по тротоара, редица хора, влизат от тая врата в църквата и после излизат от тая врата и си продължават по тротоара. И аз отидах да видя какво правят тия хора.
деца, ученици, а офицери, добре облечени, нали, господа, господи, отиват там, има една дъска пред, нали, те имат такива пейки или столове, а тук има една дъска толкова висока, коленица там и се молят. Какво се молят, не знам. Не знам. Обаче тия хора се молят на Бога и оттам излизат един от тия на училище, другия не знам къде, други така нататък. Аз съм го описал това. 62-а година, когато тук църквите гонеха ли да не, да. На Великден не могат да влезем. Да. И освен това, като бех там в тая квартира, дойде едно момче. Аз съм на квартира с един с икономическия директор на завода и с един от БАН доцент, някакъв не знам какъв беше. Забравих им имената. И 9 септември. И слагаме ние трапезата, каним гостите, сложихме там. Това плиска беше на мода тогава, коняка плиска, вървеше и цяла Европа. Разсипахме чашите на това. Хайде, на здраве! Обаче те казват, ние не пиете. А защо не пиете? Ами, защото ние сме християни. Ние сме християни. И аз си, че ние да не сме мисулмани. Ние сме християни. Обаче този директор вижда, вие ако не пиете за дружбата между български и моравски народ, вие сте врагове на България. Викам, чакаме да ви далеч отиде. А значи тия от Моравия са дошли светите седмочистеници в България. Били са Моравия, па са дошли къде тръгна там. А то точно тогава пък имаше някаква изложба за Кирили Методи. Там са започват Кирили Методи, както и тук. И добре, ме, кажете ми, защо ме пиете? Ами защото вика Тони си каза, а Тони си казваше момчето. Защото вика аз като бех вика в казармата. Имах си една приятелка, която ме чакаше да излезе от казармата и да се ожени. Обаче тая моя приятелка постила и се молила по време на Великия пост. И точно на разпит и петък и се появяват на ръцете, само че мисля, че тук беха, на ръцете и на краката раните. И под гърдата раните, които почват да кърват. И аз вече съм го видял това с очите. Аз съм го видял с очите. Аз обаче не го повървам. А, бе, вижте, как ще се появят на нас преди петър, точно по народ. Не точно. На втория ден, след Великден, раните изчезват. Раните изчезват. И тая моя приятелка вика, отказа да създава семейство, стара му ме хиле. И аз повярвах. Аз повярвах. И се кръстих. И се молих на Бога и Господ ме изпълва с Божия дух и така нататък. Обаче, като се връщам аз в Чехия, имаше едно писание Космос. И от това писание, как Господ ги нарежда, някой пише по този адрес на тия, не знам как се казваше това нещо, нали, в католическата църква, и пише, че в света имало около 250 такива мъже и жени, които на разпет и петък им се появяват раните, на втория ден след дали изчезват. Изчезват, остават им само пелени. Все едно, изгоре, нещо ли такова. И сега, нашите учени от БАН, колеги учени, академик, обяснява как става тая работа.
и пише там. Тие хора са вика религиозни. Ето, религиозни. Толкова много. Тие хора са религиозни. Да. Те са фанатици. Те вика, искат непременно това да стане с тех, изпадат, вика, в транс, в екстаз и раните се получават. Сега повярвах, че ги има тия 250 души, но не повярвах в оправданите. И сега питам Страносица, тия 250 души, тия религиозни хора, християни ли са? Те християни ли са? За да се отпечатат тия. Абе, те вика, може да предадеш тялото си на изгаряне, ако нямаш любов. Е, тия хора не обичат ли Исус Христос? Не го ли обичат? Те са религиозни. Така че думата религия се въобще в евангелския свят се счита за нещо лошо. Аз си пише, омърсявате една дума, с която оскърбявате... Връзка с Бог, обратна връзка с Бог. Така ти оскърбявате милиарди и половина, 500 милиона други християни. Но не слушат. Кому служат тия братя и сестри от евангелците? Еми на уния, които казват, религията е опиум за народите и е създадена през средните векове за заблуждение на работническата класа и на трудовото селячество. Аз това съм го учил по комунизъм. Това заключение искам да ви кажа. От целия християнски живот, от всичко каквото беше, най-важното е да бъдем религиозни. Най-важното. Тоест да имаме обратната връзка с Господ Исус Христос. Това го казва и Дейви Тулкас. Написал съм много книги, построил съм църкви. Това нищо не струва. Най-важното е аз да имам лична връзка с Господ Исус. Дейви Тулкас. А религията означава обратна връзка с Христос. Обратна връзка. Обратната връзка е той да ми каже, Петре, направи това или еди какво си, или това, това е, това за мен е най-важно. Всичко друго, проповеди, книги, ходене на църкви, поклони, разправи, нищо не струва. От личната връзка с Господ. И затова всички ние трябва да имаме тази връзка. Трябва да я усетим. Да се молим, да ни докосне, да ни се открие, да ни даде уверено, че са ни простени греховете. Запомнете го това, защото дявол е толкова хитър. Сега, понеже ние говорим, сега Небес написал там, че не трябва да си изпадаме греховете, това не е библейско. Сигурно ли сте, че не е библейско? Апостол Яков казва, изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Как да не е библейско? Тя не знам каква Библия чете. Ние ще си изпадаме греховете на Господ. Ера Господ ги знае, кой ще му ги изпадаме. Той ти знае греховете. Но ние сме свидетели, когато някой човек изпада греховете си, как се променят нещата. Апостол Йоан казва, ако някой се грешава, молете се за него, Бог ще му даде живот. Ако се грешава, не смърт. Ако се грешава, смъртта трябва да си изпада грех. Трябва да кажа това на прах, убих човек. Убих. Ето, дойде в нашето събрание един бивш личанер. И казва, молете се за мен, аз съм убит. Молете се за мен, не мога да спа. Какво си направил, приятел? Абе, на улица Христовата. Един мъж биеше една жена. И аз отидах там и казах, дръпнажното казах, стърви го, остави жената, бе. И той като си извъртай, го даде и пистихме и аз панах на това. Извадих пистолета и го дръпнах. А той е бил пиян, нали? Той дето е бил жена. Показва се, че е бил собствената си жена, защото я хванал с груб мъж. И аз отидах да оправям работата, той е напил, обаче му застреля. И поне съм глупав в полицай, питат ме какво да правя, аз си казвам всичко и те ме в крака затворя. И излежах си. Обаче нямам нищо.
там грифа. Ето ти изповядай грифа си. Сега повери, че тук да се моли Бог да ти прости греховете. И ние се молим върху тебе. И Господ ще ти прости този грех и ти ще влезеш в песен по царство. Това иска Господ. А ако той криеше греха и си идва и си седи тук на този стол и слава на Бога, слава на Бога, и като премине къде са самото. Убийците къде са? Огнуто е вън на они убийци, които не са изповядали греха. Затова не ги слушате проповедници, не се изповядайте, изповядайте греховете си. Искам да ви кажа. И аз му казвам. А тук апостол Яков казва. Изповядайте греховете си. Той беше рак на простатата. Нали така бе? Рак на простатата. Не знаех. Изповядай си греховете, бе, човек. Бе. Ако щеш на Панчо, ако щеш на мен, ако щеш на Стоило, ако щеш на някой най-добър твой приятел, изповядай си, а ти се ви Господи. Петио ми мишете. Брат Петио, аз отворих вика Библията и ми се пъдна. Ще подновявам силите ти като на орел. И отивам, ние се сменавахме с Панчо, ти отиваш една вечер, аз другата вечер, не знам дали помни, забравя. При него. Отивам там, заслабно, легното му заслабно и другите води. Вашия приятел с нощи прави. Не му поднови силите на орел. Не му поднови. Ако беше изпадал греховете си, Бог ще ще му си. Не, ние не си изпадал. Ние не си изпадал. Моля. Марта е погребала тук в 3 часа. Утре? Да. Къде? Ами май на Софийските, обадила се нещо. Няма да мога да дойда, защото утре е опелото на Рум. Да. В 2 часа. Почина? Рум. Рум и почина, да. Моите появи. Да, може. Починала е, аз не съм. Знаел даже и дойде той. Колко го видя? Ами ви се, аз имам и две видения. За нея едното беше в снежно сини дрехи, това означава, че е вярно пред Бога и второто снежно бела дреха. Отива при Бога. Не знаем защо. Сега извинявайте, че малко ще продължим. Панчо сънува сън. Събота го разказва, да. Че става земетресение. Да. Аз сънувам тази сутрин. Сънувам, че брат Христо и Панталей сме в градинката, а той е бившия Заимов ли беше там. Дали има голяма градинка от вас, дето живеем? Да. И там се седнали в една градинка и си говорим. И ти ми казваш. Абе, това, което говориш ти, защо не го пишеш? Ти знаеш ли, че един келнер, вика, във Франция, е писал, вика, на една салфетка. На една салфетка е писал. Покайте се, Бог така нещо проповядвал на салфетки там в това. И маса хора във Франция се покаяли, това келнер, ти знаеш ли за някакъв келнер? Да е пропел, не знаеш, но това са рум. И изведнъж, както си говори, изведнъж стана някаква буря дойде и страшна тъмнина. И народа като побегнаха и като се натрупаха там на Евлоги Георгиев и нали, там спират тия 213 автобусите. И спирката на 20 и бяха 20, ама тълпи от народ искат да се качат на трамвай. Трамвайте ги натовариха висът и ги закарват един след друг, един след друг. От тук рейсовете минават и аз отидах там на 213 да чакам, али да се кача за младо. Обаче нямат, е пълно. И по едно време по пътя, където е. Там отдолу сега направиха ли метрото? Метро правят там. Правят отдолу метро. И гледам, лети влак. Метро, лети влак, точно там по реката. И много хора, като беха на спирката, отидаха там на метрото и той спре.
И аз реших да се кача там при на първата врата, при тия, при Вадмана. Обаче като отвори вратата, един пърли една бела чанта, така, пърли вътре бела чанта, а народ отиде назад и се качва, всичко се качва в това метро. И аз се качих там при тия. Обаче се оказа, че там е една стая, една малка стая, колкото това половината е такова, нали е толкова голямо. И вътре има един мъж, една жена, един младеж и една млада девойка, може би около 20 години. И мъжът ме пита, за къде ще пътуваш? Викам, за Чили. И той вика, еми тогава ще трябва да те свалиме на пристанище. А момичето каза, тогава да отворя ли? Викам, какво да отвориш? И си мисля в ума. Сигурно тя държи нещо в буфет или нещо, докато стигнем до Чили да пием нещо, кока-кола или нещо такова. И, но за съжаление те си седат, но за мен няма стол, аз трябва да стоя прав. А там на един стол сложен на тая чанта, с бялата чанта, аз носа едно някакво не е сърко, полушутка или такава. И хвърлих там в тази чанта. Викам, ще махна тази чанта и ще седна там. И така се събуди. И си мисля, нали? Не знам какво ще стане. Но нещо има да стане. Това беше страшна паника. Народа бега един от там, други от там. Страшна паника. Последните времена. През нощта. Чакай, последните времена. А ние това си говорихме там. Брат Христо и вас ми загубих, не знам къде отива. Но когато сънувах, нали, как ще ме убият, как ще умра, нали, и как излизам там навънка от затвора, отивам при една поляна, там едно куче се е свило на крава и аз отнах така и дома. Това не ми вижда. Тия в Батистката църква и викам там една сестра. Тя вика, татко, некои ми вика. Викът е дявол. И аз бутнах една книга там, ще му даря по главата. Книгата ще викам, ще видиш ли дявол. И се чуди, викам, какво става, бе, тия защо не ми виждат? Защо не ми виждат? Ще излизам от тех на поляната и чувам за тебе тогава. Три дни обикараш земята на всякъде, където си бил. И на третия ден отлиташ. И на третия ден отлиташ. И може би ще му се наложи да отида да учили там, където съм бил. И на третия ден ще отлиташ. Не знам какво ще се случи. Господ дари на Бога. Какво трябва да правим? Господи, опази България. От, какво беше? А как се чули, че вика, не се молете, нали Господ ще тия земетресения наказва хората и ги води към покаяне. Ама аз не искам да ме затрупа някакви пада. Ти искаш? И то може покаянето и без това да дойде. А? Може и по друг начин. Господ има много друг начин. Вие чухте какво стана, какво каза сестра Ваня. Чухте ли? Да, аз не. Тела е на вилата. И до тех е паднала дърводевица и дъщеря отсвъркнала за няколко, от удара отсвъркнала няколко. И тя благодарена Бога, че ли падна върху нас да ни помете. Да. Майка имаше диабет, искаха да режат кръка. Те си съгласиха, майка работила в печатницата. Брат Жоро, знаете, неговата майка, сестра Кристина, е работила в печатник. И двете са влачили книги. И в нейната стая, където тя живее, една такава стаичка, е толкова голема. През цялата стая е толкова високо, пълно с книги. Тия книги тя ги крадала от печатник. И ги държили? А за какво и се? Тия книги да си изхвърлят от там. Дойдоха няколко брата, за Стевирушка мъже. Натоваряха 7 чувала. Вземаха ги,
Том вземаха книгите на майка и на тука провикърка и стече гнойта и тя стана и започва да ходи. Започва да ходи. Обаче, след няколко тя има някакъв приятел майка. Идва този приятел, той е атеист, комунист, казва, какво, тия книги са Петровища, да върнат книги. И вика дъщеря си от Германия, идва в поле на Левада, иде на Амона, да върнете книгите на майка. Добре, ще ги върнат. Натоварихме ги с Зоро на Семенушка, върнахме книгите обратно, върна се болестта на майка и отрезах книги. И тя отива при Виктор Живчев и му казва, Петър Велев ми е вземал натурални акта. Димче, Петър Велев съм вземал и натурални акта за апартамента. И ми вика, Вирчев, аз отива при него, какво е бе? Абе, виж, какво бе, върнах се там натурални акта, не ме занимава тази Симеонка. Какво натурален акт бе? Взимахме там едни книги, които майка ги е кратала от печатите. Абе, връщайте всичко бе, връщайте ги. Върщаме ли я всичко, върщаме всичко, болестта се върща на майки, отрезваме. И тя се разболява от рак на млечната жена и сега е кой никто. И майки, и дъщеря са, но Петре, молите. Вие се молим, ама вие се покайте. Аз не разбрах това видение. Панчо вижда една клечка. Какво значи тази клечка? За палетки. Запалете книгите, за да оздравете, иначе изберете. Тие книги са крадени. Тя не ги е купала, е такъв куп, е такова чудо. Тя е работила там и Жоро каза, майка ми носеше също. Те чест чувала на товари в банки и там си компотите си. Аз виждам книгите натрупани на куп и гори огън, като тия пионерски. Ако иска Симеонка да оздравее да изгори книгите. Това е. Вижте, и брат Христо да каже какво чува. Какво чува като се води? Бог какъв е? Бог велики, Бог страшен. Тие две думи ги чува. Бог велики, Бог страшен. Помните ли преди няколко седмици ви каза? Разделена църквата на три, идва един грамаден. Аз мисля, че това е ангел. Тие дете се обажда там отзад. Един влака, защото като ги удара, ще ги смачка. Ще ги смачка. И той е ударен за Ваня, там е гърбнал там на вилата и там видал какво става. А Господ не се шегува. Ние говорим нещо, те от нас коментират, това не е така. Това не е така. Като не е така, излезте, нали, няколко седмици ви казвам, имате право на реплика. Нали, ние с Ковичев говорихме, сега ви имате право на реплика, елате, заповядайте, кажете си репликата. Мълчат. Мълчат. Колко пъти казвам, застани до микрофона там, говори. Да, кажи, какво не си доволен. Ето, брат Христо говори, аз ги познавам. Никола, много свестни хора са, почтени хора. Тя сега се облекла, нали, за аромо лечени. Нали, миришеш разни. Цветя, нали, рише цветята и оздравяваш от всяка болест. Естер не е така. Защо? Защото хората са извършили смъртни грехове. Убил човек и оп, ще помирише розата и айде е готово. Имам предложение да помирише уханието на Светия Дух и ще оздравя. А, да. Алелуя. Помирише уханието на Божия Дух, тогава може да оздравя. Така че бъдете, ето. Много добри приятели си. Познавам децата им. Нейната снаха е от Латвия ли беше? Латвия. Много думи в Латвия, много думи в Латвия има в съч, в български език. В езика на латвийците има много думи в български. Само, че има друго значение. Същите думи каза, но има друго, там има друго значение. Дъщеря и казва Вика. Вика, нали? Вика, вика. И викам, кой е Вика? Не, не, това има друго значение. Не е Вика. Вика е Виктория, сигурно. А? Вика е Виктория, може би. А, Вика. И така,
Не, не е викторен. Право си е вик. И разсъждавайте, бе, скъпи брати и сестри. Разсъждавайте. Дали? Не само Роман. Ама некои сега казал, ето тая жена, дето се молим сега. Да се молим, да е слава на Бога. Дали видяхте в Съба? Кожа и кост. Тук и се виждат костите, устройството на костната система. Нема никакъв мускул. Костата се е нос, тяло и плът. Нали, в събота и казах да си свали якъде, тия видях, които бех нарътни. Наред и за ястие. И тя сега яде само кефир. Кефир? Абе, я обясни, кой е това кефир? Не, кефир е... Дружинско ли? Не, ляко с лудъна. В Русия това е подобието на нашето кисело мляко, само че по друг начин става там закваската и на парченца такова стои, не може да стане като кисело мляко. Това е кефир. Имаше едно мляко младост. Това се едно, нега това се да, нещо. Да. Имаше едно кисело мляко редко младост, което се знаеше никога на времето. Сега, тя чита ще бъде и царена от кефир. И аз си казвам. Изкладай го. Кой го казва това? Ах, занимавам се кути. Ми давам го чародейство. А това чародейство трябва да се откаже. И друго, каквото кефира, ако си извършил смъртта, имаш не има. Разбери. И казвам, абе опите бе, нема да умреш. Не смее да вкуси нищо. И умери кожи кост, и само кефир. И станала е сигурно 20 кила ли. Трябваше да ръкава да се превери това. Забрави. После ти. Опитай бе, хапни нещо. Не, ще умра. Сърцето ще стане. Не знам какво ще стане. И сега се обажда сутринта, брат Петре, абе вика, хапнах, вика малко пилешко. Нема ли нищо, бе. Хапнах още. Тя пътори точно пилешко. Хапнах. Абе, хапни бе, хапни бе. Вземи пип. Пипте, викаме едно парче и го пипне е така сладил. Да виж какво стане с пръсна. Това нещо се лекува с хората, старците, бабите се лекуват с сладил. Защото ако се разреш тук и турите едно парче сладил и то зараства. Народът така се лекува. Или крана масло. Какво? Сладил, това, свинско и това нещо. Добре, айде, хапни нещо друго. Вземи си, викаме. Едно парче телешко мисло, нито тая листабела се направи, нейната дъщеря същата история. И го вари, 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 вари това и вземи само бульон. Като истина то става на пача, или едно пиле, вари го, вари го, вари го и това бульон го пи и ще види, че ще получи сили и ще започне да се храни. Не. Не, имат наредни заясни и затова го казвам и го повтарям. Преди много години аз ходих на църква на Баща Киров и съмой съм, че точно пред Народната опера на Дондуков, Раковски, стои Господ Исус Христос, там стои и ми казва, последно време медицинските групи на даровисти и на окултистите ще бъдат употребени от черния Карл. И аз казвам, Господи, кой е този черен Карл? Дявола, медицинските групи, Петър Динков, другите медицински групи, пий това, пий онова. Ма не може, ако си извършил смъртен грех, пий какво си искаш. Какво е да пиеш, това е положението. Изповядай греха си и ще видиш неща така. Тогава пий, нали? Ние не сме против билки, за да се разберем. Обаче трябва да ви кажа, че в днешно време билките не са така лечебни, както са били преди... Отнема им се сила. Преди тая Чернобил. Защото тия билки сега случат стронци. Сега билките съвсем други. Не се заблуждават. Ето, нали има информация, хората, нашия народ се лекуваше с жълт кантерон. Сега жълтия картерон масово уврежда сърцата. Хората пият жълтия, а сърце. Разберете ме, пийте си ги билките, но те вече не са така полезни, както са били. Защото всичко отровено.
Всичко отрое. Обаче, като се молиш, Господи, може да ми изглежда смешно. Очисти сиренето ми, млекото ми от... Пипекта. Есата. От радиация. Да. А, от радиация. Да. Тронци от радиация. Ами може Господ да го очисти. Може да не го кое, то е Бог, е дух, и тронция си изпарява. И се молиш, се ядеш, без да, да се страхуваш. Добре, пак се отклонихме, но мисля, че е полезно. Това е много полезно да разберете. Значи той ангел каза, че ви изтреба, вие, които отзад барборите, негодувате, мрънкате. Къде се намирате? Къде се намирате? Тая жена там. Чухте ли какво каза? Нема да тия лиги те вика на тия тук хора. Какво значи тия лиги? Кръвта на Исус. Направи кръвта на Исус нечиста. За причастието? За причастието. Няма на тия лиги те вика на тия. Защото за една чаша. Тя си носи една чаша. Силни. Една чаша. И си носи отделно шишенце. И си сипал шишенцето. И тя си отпутна от Бога. И аз си казвам, излез напред, добре съм, няма да има. И аз съжалявам, че не се въздържах, обаче ама ще дойде Господ, че ни забърти, че ни изтреби. Или ще сме християни, или не знам какво ще става с нас. Има тук някакви бележки, ще ги прочита и ще се молим, закъсняхме много. О, 10 хиляди. Господи Исусе Христе, брати и сестри, моля ви да се помолиме за моята приятелка Светла, която е болна от рак на костите и е с много силни болки. Амин. Светла е рак. Да се молим и за Стоян, който е психично болен, който тая жена по пътя ми се обади. Моля ми се, молете се за моя син Стоян. Отказва да яде, започна да не яде първо месо, после мляко, после сирене, сега нищо не яде. Сега изобщо нищо не иска да яде. Може би сина и пости. Може да е решил да пости. Ма да каже на майка си, тя е християнка. Ти викам, ходи ли? Ама ходи бе, ние сме християни, ние сме банка си. Брата и сестри, нека се помолим за успешното пътуване на сина ми Явор и внучите Еди. От Америка ще пътуват в събота. Бог да ги пази, сестра Емилия. Амин. Чакаме Явор и внуче. Дойде. И ще кажа, че са пристигнали живи и здрави. Пътнически самолет във въздух лети. Ако Явор е християнин, само заради него Господ ще опази целия самолет. Разберете го. Да. Много ценни са в очите на Господ Христ. Разберете, на дланите съм ви написал. На дланите съм ви. Само аз знам намерението, което имам към вас. Само аз, Бог. Намерение за добро, не за зло. Намерение за добро. Да имате бъдеще и надежда, да имате вечен живот, да гледате славата ми, да гледате славата ми във вечността. И Господ се радва да ни помага. Братя, така. Моля ви да се помолите за моя син Любослав, който е тръгнал по много лош път. Няма страх от никого. Няма страх от Бога. Господи, помогни на Любослав да се вразуми, да стане добър човек, да започне да ни уважава. Господи, много те моля да го вземеш под Твоя закрила и нека да бъде Твоята воля. Господи, помогни ми да изпълнявам Твоите Божи закони. Амин. Ще се молим за Любослав, за Явор и Еди. И за Светла, и за Стоян, за който ви казах, да се молим и също за Юлия, тази жена, която наистина иска да се лекува с кефир и е започнала малко по малко да се храни. Да се храни Господ да й даде, да не се плаши и да почне лека по лека да се храни и да се възстанови. Вие, за вас. Дали да кажа нещо?
Сестра Мария ми сподели, че когато пътува за Израел преди известно време, тогава бяха точно бомбардировките на Сирия и тя каза, по време на бомбардировките ни самолета мина над бомбардираните територии и изтребителите, които бомбардирах. Само че ние бяхме на 10 000 метра, а бомбардировките бяха на 1000 метра. Изтребителите бяха на 1500 метра. Бог ги опази. Ами така е, Господ пази. Добре, да се изправи. Да, да. Може ли да? Сито видно. А, кръвопровода. Кръвопровода и ще ти видно. Да се помогам, понеже сте ти посол с Светия Бог, просто да ме изпълни с цял брат. Амин. И да бъде върху нас. Слава Бог. Сега вече да се помолим за моя стояние, да бъде благословен да и достъпен. Добре, още Израел. Добре, Господ. Моля да се помолим, имам програми за здравословни Господи. Здравословни и за сировете и съпруги. За Иван и дума му. Господи, благодарим Ти, молим Ти за тия душички. Молим Ти, Господи, за Любослав, това момче, като блудния син да го намериш. Да. Може би той мисли, че там в света ще намери щастие, но дявола жестоко ще го измами и ще го изложи. Ние те молим да се опомни, да се свести, да се замисли, да се върне при родителите, да започне да почита и уважава родителите си, за да му бъде добре и да живее дълго на земята. Ти си сърцеведец, ти променяш сърца и вътрешности. Това, което човеците не могат да направят, те не могат да променят Любослав и ние не можем, но ти можеш, Господи. Да. Ти можеш да му говориш и да го промениш. И така да го промениш, че майка му да се чуди как Любослав се е променил. Ти си мощен да направиш това с това момче и да го спасиш. Да спасиш душата му, Господи, да благослови целия му дом и то да бъде за спасение на целия дом на Любослав. Благослови баща му, майка му, баба му, роднините му. Молим Те, Господи, за успешното пътуване на Явор и Еди. Те пътуват от Америка да дойдат до България живи и здрави. Опази ги в това пътуване над океана, това е дълго пътуване. Опрати ангелите си да ги пазят, да дойдат, да излетат, да летат и да кацнат живи и здрави на аерогара София. Амин. Молим Те за Светла. Тя е тежко болна, има рак на костите, с много силни болки. Ние те молим за Светла, Господи, да я докоснеш, да я развършиш, да я освободиш, да й простиш греховете, да й дадеш искрено сърдечно покаяние, да я освободиш от наследствени проклятия, да я освободиш от клетви, от заклинания, от магиосничества, Господи, да я развърш, да я освободиш и да я освободиш от този демон на рака, да я развърш и тя да бъде и царена, и цари костите. Молим Те, Господи, и за норчето, има проблеми с желязото. Имала е 8, нормата е, долната е 6, дали си някакви лекарства, сега е на 3 или на 4, не знам. И е сънувала сън, вчера е сънувала сън, че трябва да пие от желязната вода, а тя я изоставила и пие някакви хапчета на лекарите, но те не помагат. Затова те молим да я възстановиш. Не знаем как се образува желязото в организма. Всичко това е тайна, ти го знаеш. Но те молим желязото в организма на Нора да стане над 6. Молим Те, Господи, да благословиш и Симеонка, тя е в окаяно състояние, нейната амбиция
я докара до поражение и на майка, и на нея самата, дай спасително покаяние да реши тя, дъщеря й, приятеля на дъщеря й, да изнесат тия книги и да ги запалят и да ги изгорят, както Панчо вижда той огън, за да може проклятието да се снеме от тях и те да не погинат. Да, Господи, милост. Благослови, молим и ти, сестра Ваня и дъщеря й, и ако те се обаждат там отзад и коментират, моля те, Господи, да им простиш и да ги опазиш за напред от природни бедствия и от Божия гняв. Молим и ти за тази жена, която може би чете чашата с кръвта на Исус за нечиста, да я свестиш, да я опомниш, да разбере какво е казал. Какво е казала Господи, за да не я изгориш и да не я унищожиш, защото нарече лигите на хората, а това означава, че кръвта на Исус е нечиста. Прости ми на мене, че се развиках и се ядосах от тия декларации. Те моля, Господи, това, което съм изговорил срещу нея, не го, да не я постигне, но да дойде до покаяние. Амин. Господи, смили се сега над нас и мини от човек на човек. Моля ти, сестра Сонка, и Цария съвършен. Амин, Господи. И Цари. Захарта и нормализирай. Амин, Господи. Молим те, Господи, за Йордан. Развържи го, освободи го и цари го. Амин. От това дявол, който го разиграва и го мъчи. Моля ти за съпругата му, за двете му дъщери, които често пътуват, пази ги от дух на страх. Молим те за Емилия и за целия доми род. Молим те за сестра Таня и нейните синове и за Стоян. Господи, помогни му. Освободи го. Да бъде съвършено свободен. И ако е волята ти, да му намериш подходяща за него работа, която да я работи с удоволствие. Смири се на Емилия и на Лора. Благослови ги, промисли за живота им. Молим те за Валентин, за баща му, за майка му, за Кирил и Елена и за брат му Кирил. Освободи Кирил от демона на хазарта, Господи. Изгори, разчупи веригите на хазарта и пусти това момче на свобода. Милост за сестра Сеска, за брат Васил, за Антоанет, за Иво, за съпругата му, за детенцето му, за целия им дом и род. Благослови ги, помилвай ги, спаси ги, изцели ги, Господи, бъди с тях. Молим те за сестра Райли, за синовете и съпруга й. Спаси целия дом. Молим те за брат Иван и за целия, за съпругата му, за дъщеря му, за сина му, за баща му, за роднините му, за роднините на съпругата му. Записвай ги в книгата на живота, прибавяй ги към спасяващите се. Молим те, Господи Исусе, за Елия, за Антоне, за Тони, за Теодор. Милост за това детенце Теодор. Господи, помилвай. Смили се за него. И цари го всяка болка и всяко страдание и пази го от настинки, от заболяване, особено когато ходи на тая детски градини и там се разболяват. Молим те сега за Елия. И цари щитовидната жлеза и хранопровода им. И цари я, Господи, мощен и силен си да я изцариш и да я възстанови. Сине да ви го. Милост сега за брат Панчо. Благодарим и ти за неговото здраве. Благодарим и ти, че може да ходи, дори и да тича. Алилуя. Смири си за Теменушка и Цария съвършено. Дай съвършено здраве. Алилуя. Благослови малкия Христо и цари го. Да, Господи. Пази го от настинки, от заболяване. Амин. Господи, молим те за брат Ясен. Бъди му пред, назад, на изтралична стража.
помилвай го, пази го, употребявай го на Божията лива. Прости, брат Христов, разреши проблемите му. Разрешавай и учи го, Господи, той иска да бъде твой ученик. Амин. Но има много учители, да не се подплъзне наляво или надясно, но да държи чистото и пълно Евангелие. Молиме те, Господи, и за брат Росен, който поиска, аз съм се объркал вместо Росен, аз съм писал, който иска да си намери другарка в живота, той е завършил висшето си образование, вече работи, има квартира, има си и кола, хубаво момче. Изпрати му подходяща сестра в Господа, вярващо момиче, вярващо душичка. Господи, да създадат едно здраво християнско семейство. Молиме те за Панчо, молиме те за дома му, молиме те за брат Тодор и неговия дом, за дъщеря му. Молиме те, Господи, и за моите роднини, и за моя род. Господи, ти знаеш, че Румяна преди няколко дни е преминала, сестра ми е потеснение. Утре е опелото. Моля те, Господи, да я утешиш и нея, да вразумиш мъжа й, да се опомни, да се свести, да се покае, да спаси душата му, да благословиш сина й Тодор и той да върви пътя на вярата, като младеж беше вярващо добро, че сега явно се отклонил. Ние те молим, тие мои роднини и всичките роднини на баща ми, чичовци, братовчеди, братовчетки, децата и внуците, ние сме голям род, Господи, 9 деца в рода на баща ми, 7 рода на майка ми, Господи, и всички те имат внуци и деца и правнуци. Моля те, прибавяй ги към спасяващите и не взимай нито един преди да бъде записано името му в книгата на живота. Моля те, Господи, смени се на целия ни род. Молиме те за родовете ни. Молиме те за мачканския род. И целия този голям род. Благослови ги, помилвай ги. Смени се за тях, Господи, слава да бъде в Велевския род. Господи, я че дедо ми имал, не знам колко, 8 или 10, не, 12 брати и сестри, 2 са починали, 10 и всички те са създали семейства и родове. Господи, привличай ги към себе си и прибавай ги и спасяваш. Благодарим ти, Господи, молим те. Благослови ни, помилвай ни, подари спокоен сън на сестра ми. Аз съм твърдо уверен, че Румяна е при тебе. Ти ме предупреди с тия бели дрехи, бели и сини дрехи, че тя е при тебе, че е верна и е очистена и в тия страдания. Моля те, Господи, не знаем защо я прибра, защото ако стане утре, някакво бяга, някакво бестие, какво ще правят такива хора като сестра Марта и Румяна. Затова те молим и за Николай на Марта. Развържи го, освободи го да свести и да се опомни. Също и дъщеря и Господи, ето виждаме, че живота е толкова кратък, да се смиряваме. И те молим сега за това, което брат Тодор предложи да не изпълваш със силата на Святия Дух. Ето ти казваш, стойте в Йерусалим на твоите ученици и на святите жени, докато се изпълните със сила отгоре. И затова ние сега стоим пред тебе и чакаме да бъдем изпълнени със сила отгоре. Изпълнени със Святия си Дух, изпълнени с присъствието. Господи, благослави, пази ни по пътища. Пази ни сега да се прибереме живи и здрави по документа. Молим те, смели се за всеки един от нас. Молим те за тия, които ги няма до това събрани. Там, където са посети. Молим те и за Валентина, помогни да се свести, да се опомни, да се покае. Господи, милост за тежко болни.
Милост за Розалия, милост за Кристина, милост Господи за тия, които са отеснени. Мир и радост дай на Твоите чада, които верно проповядва Словото на истината, които се държат за чистото и пълно Христово благовестие, благославяйки стократно и изобилно да благоспеят навсякъде във всичко. Молим те. За тия, които създадаха наскоро семейства, благослови ги тия две семейства. Пази ги, помагай им, ръководи ги. Пази с тях, слава да бъде ни. Пази с тях, Господи, и ти да бъдеш посред тях и те да бъдат около теб. Слава да бъде ни. Молим те, Господи, мини сега от глава на глава. От сърце на сърце. И ако има някой, който не е споменат и него го повели в Твоето небесно царство, и молим те, изпълни ни с Твоето присъствие и ръководи ни, Душе Святи, бъди с нас винаги и навсякъде, поправяй ни, изобличавай ни, утешавай ни и изцерявай ни, Господи. В Твоите ръце си оставаме поклон на Святото Ти име, Свята Тройце. Един Бог в три лица поклон на името Ти. Амин. Амин. Малко съкратихме, защото много забавих. Много забавих течет. Трябва да ви кажа нещо, че преди около 83-та, 84-та, 85-та година в Първа евангелска започвахме от 2 часа и си отивахме в един през нощта. Алелуя! Така беше. Пеша си отивахме до Влад. Аз съм ходил от... По-експедитивно. Да, по-експедитивно. За светла ясно виждах една строителна количка, каза ти РК1. Ходиш ли към? Трябва. Вали да шматов. Дъш ли имаш? А за Светла, кой да апелеш? Аз съм моя приятел. А? Моя приятел. Светла. Светла, рак. Да. Една нещо е количка седно около, ама виждам ясно, кръжасла, такава празната. Да не се преуморява нещо, да работи нещо много тежко. Сестра Нора може да не го каза, защото тя... Това. Само ти го знаеш. Да. Пак тази дума се прави. Непослушание, непослушание. Абе, да си подаде документите, диде там, да почака, работи един месец и къде да се маха. С три желязо не бъде. Това си е по-от мен. Това си е. Не, аз не го мисля, не се направя. Ти давай, ама не става. С три желязо ще я върна. Ами тя ще оздравее. Е, тя ще оздравее. За мъчкано. Това е в Богословски или факултет? Същата ли? Не, не, не. Тя беше между нас, обаче нещо не знам. Каза, съблади се, сестра и се разкара там, нали, че това е най-лошата църква, това е най-лошия проповедник Петър Велев. И започна да ни идва. Казва, брат. За мъчкановите, виждам го неясно и се мога... Абе, виждам, брат Петър, една къща с много остър покрив, такъв. Така. Ама е голяма къщата, но все една недостроена, все не виждам поне дупки, не са сложени до грама, а па и покрива, все едно строеж изоставен и покрива почва да се руши малко. Това виждам това казвам. Той 24 там, системите му този мобилю, че отидахме, той е войнен в Пещера. И се съгласи, той жена му, имаше икона на Ванга, имаше книгите на Петър Дънов, вземахме ги, изпърнахме ги. Той, като се помолихме, се зачерви, стана, прегърнали, целовали, изпръщани. Обаче дървистите отиват след това пак и му казват, тия Петър Велев и Димчо са фашисти, те са как тия дето город. Книги, как ни беше нарекал, да ти върнат книгите. Обаче ние сме ги изгорили. Как ги имат? Обаче, като искат да върнат книгите, те му носят нови книги. А тук аз намерих, има от двама свещеници от Сливен. Коя е Ванжи и коя е? Да, точно така, и Дънов. И Дънов. Те са две книги. Те са двама две книги. И аз си попратих тия книги. И той е сина и
Той му е там, както е там, Войч. Занесна книгите и уния дошли. Не, не, тия книги са фалшиви. Как са фалшиви? Те са издали одобрение от Светия Синод. А той каза, че е православен християн. Нали? Не искам, искам си уния книги. Викам, искаш ги има лева, Салаха на Дим. Те могат където ги взем. И сега строят, вярват, ето това е къщата. И за Ставен строеш? Вярват, строят, обаче строят, строиш и не както трябва. Казвай до там. На пясък. Значи първото видение за тези, които пристигат от Америка, Нели и Явор. Явор, да. Значи един пътнически самолет лети на голяма височина над облаците. Бял самолет. Това виждам за тях. Самолета ще долети. Тя си отиде, майка. Любослав. За Любослав, Псалом 1, 23. Е, да, ама точно там е проблем. За Светла, рак на костите, виждам едно... един гиргир. Нали знаете какво да, е гиргир? Да, с дубки процежда водата. Но дубките са много малки на този гиргир. Да, може да се изпълнят дубките в костите. Може би, да се изпълнят, да се изпълнят, да. За нова, която е да, дефицит. Железен дефицит. Виждам детско с метал. Не знам какво ще си направи сметка ли нещо, не знам. Може би. За сестра Ваня. Виждам, нали, на всички табла високо напрежение има една жълта. Светкавица. Не, жълта табелка, на която има червена светкавица и пише високо напрежение. Така. За... Антонио и Елия. Не, за тях няма. За дъщерите на брат Йордан. Които пътуват. Да, една моторница. Бяла моторница, която се движи с бърза скорост по водоем. Където и да отидат, да търсят Господ, да търсят църква. Където и да отидете, да търсите Господ. Където и да е. Да ходите с Него. И с Него да бъде. С Него да ходите. Няма страшно. За Росен, който си търси съпруга, виждам едно момиче в национална носила с бяла кърпа на главата. Е, ще го зарадвам, да се обади. За Тодор, твоя внука на твоята сестра, виждам едно видение. Има и такива екстремни байкари, им казват. Те се катерат по планините или се спускат от камъните. Виждам такъв един байкър. Обаче целият черен, в черни дрехи и колелото му е черно. Ходи в океана и плува там, а там има акули. И ходят те такива негови приятели и няма да ни фанат акулите. Абе те няма да те фанат, ама може ти резна крака или ръка или нещо. Защо трябва там да ходиш? Его, екстремни такива. За къде е тръгнал? Къде? Така, за... Валентина, виждам една калинка. Какво виждам? Калинка. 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 Смирила се, дай Боже, да се смири. И за Полина я виждам, че се е навела и копае с мотика вече разорана земя и тя качили Господа последната. Господа я употреби. Накрая по ръба. Да я употреби. Амин. Да може да се пръска Божието Слово. Заедно с нейната приятелка, върху Антонио, заповедно. Сега, смолихме се първо за това момче... Любослав. Любослав, да. Интересното беше, че като вълк приличаше, но все едно някой по-гони. Вълка се страхува се и като тича, премета се и пак тича. И как? Все едно някаква сила го гони, вълка се страхува, не знам. Ай би ще го гоним, това е демон, това е дух, това е демон, дето го води да отиде в света, да отиде ето, кой каза първи псалом? Първи псалом. Първи 23. Първи псалом е точно това.
ходи в посъвета на нечестивица, не стои в събранието на присмивателя. За Йордан тъмно, тъмнина и нещо като някакво животно малигаво, защото го вижда така и така прави, така. Лъск. Семета, лъска в тъмно. Не виждам какво е животно. Дали е риба? Или не е риба. Е риба. Боже прави в тъмно. Тъмно. А огледайте къщата, бе, хора, бе. Един ден каже, дайде, днеска почваме от кухня. Утре от спалната. Гледайте, разберете ме. Отиваме през миналата седмица. 50 години е тая стара вяра. Идваше нашето събрание. Отиваме и взимаме една книга. Тя фащаме на книга. Дан Брау. Шифъра на Леонардо. Абе, сестро, знаеш ли какво е това? Вътре са гави с Господ Исус. Взимаме други. Тимчо взима една книга и ми показва какво пише. Този жесток тирани Исус се е родил в Витлея. Е, викам, това ти си вив. Абе, ние не знаем, че пише такова нещо. И като се ядоса там, син ми, зети, като донесе два чувала и цялата библиотека. Събра всички ги натави. Всичко на боку. Не може това на християни седи вътре. Подигравка с Божия син. Жесток тиран. Аз ви казвам, че това е самата истина. Писател излезна под радио Христо Ботев и каза, бех на Конгрес на Съюза на писателите. Дойде човек от Централния комитет на партията и каза, няма да се публикува нито стихотворение, нито книга, в която няма хула, нещо против Исус Христос и против църква. Може да има едно изречение и тогава се публикува. И всичко това ни седи вътре в... И ние казвам, това е Елимпелин. Елимпелин, ама той е народен писател и взимаме. Не знам къде бехме. Вадим една книга, да четем за Елимпелин. И пише, учебник по Елимпелин, за Елимпелин. На нещо, кой от 9-ти клас и 10-ти. Али образа на Елимпелин, вътре пише. Тя до Господ го болеха краката и го ангелче му носеше патерица. Е, отпараш това и четеш и е това. Е, какво е това? Габра с пореца на Вселената. И Елим Пелин го е писал. А? Елим Пелин. Абе, Елим го, Елим Пелин, или ти си го написал. Ели тия, не знам. Обаче, чистете бе, очистете си къще бе, че дойде. Е, тая тъмнина ще дойде. Ще дойде, дето аз се съмнувам. И като ще ни завърти някаква вирушка, и като ще ни завърти из тия домове, където е пълно с такава богохулна литература, съжалявам, че трябва да го кажа и за сестра ми. Тя па има две картини и се избиеш на тия картини. Абе ще ви изстрели Господ, ето ни и се ви дъщеря. Дявола, дебне там едно дете. Викам, колко хора е къде. Свърли това проблема. Абе изсвърли това. Не ви се мъркате. Това е с... не знам какво съдържание, това е някакво послание. Какво послание? Послание, че дявола дебне децата да ги избие и да ги изстреля. Дебне ги има. Сега да го посламе. Изпълни се това послание. Една майка държи детето си, а дявола е зад майката, за да иземе детето. Ето това си изпълни в живота. Ви изпълни тази картина от къщата. Видял ли си е тази картина? Един дявол отзад от една майка стои. Разберете го, нема Господа с церемонии, с Петър, с Ана, с Пантала и с друг. Нема да, той е казал в Словото. Очистете домовете си, за да не попаднете под заклятие и да загинете и вие да бъдете изстреляни. Очистете домовете. Ама ние ми, нашите домове са чисти. Не са чисти. В който дом влеземе? Ето, влезнахме в дома на Пой. Всичко съм очистил. Да. Брат Петър, всичко съм очистил. И наистина всичко е свърля. Да. И свърля всичко. Един каталог, откъде го е домъкнал някъде от чужбина, отваряме ние каталога и в каталога една рисунка. Исус Христос съвършено гол. И двамата там по такива, не знам, прашки ли ми, като аз не ги разбирам. Така, голи.
И викам и по... Както ма се дълва в къщата? Ама на кръста или... А на кръста, бе. А и другите двама отстрани. Двамата, такова, голи, той го. Леле тя се фана за глава. От нека ли, вземала го, от некакво... И как не гледат по... Има... Такава Третаковска галерия ли е? Да. Нема там такова нещо. Не вярвам, може и да има. От някаква галерия вземала картините и вътре това бакун. А аз ви казвам, тия думи, и ги запасте Бранко, каза, че от Амона на Бачки, брати и сестри, трябва да ви кажа, че на кръста Исус се разпадат съвършено хора. И аз тогава съм увек сън, че един ангел слезнал с небето и е така, като го плесна през устата и той се разболя от рак на белето. Не може да се говори така, на Ишлеме. Говори се на Ишлеме, казвай на там. Така и за Ели, като се молихме, виждам. Една змия така, дигна се нагоре, а горе някъде една дупка. И от дупката светлина. И тя така, и нагоре към дупката тръгна. Е, дай Боже да се маха нагоре или надолу, или къде ще да върви да се маха. Добре, да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, единосъщен Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовите, с родовите, с църквата му на това място, с всички църкви в България и в целия свят. От сега и до века. Амин. Господ с нас. Амин. Амин. Амин.